Така, Тръгна. се смени. Да, пише Веселин за рекорд. Да, окей. Здрасти. След голяма и доста засилен интерес се връщаме на екран. Хората питат, така и аз за тебе. Аз им казвам, вижте какво, човека стана звезда, вече все по-големи доктори го канят. Ти казваш, що не е много хубаво да си звезда, но това е положението, съдба. Нали? Не звезда, да си интересен на известните. Да. Не е много хубаво това нещо, но няма как да го избягаме. След пауза и се връщаме да поговорим интересни и увлекателни неща, теми за нашите фенове, предимно твоите, но и на мене по-малко. И аз много време, честно казано, ме спираше, че темите се изчерпаха. Трябваше да говорим, просто да говорим вече някакви детайли, които става и да говорим. Ние нямаме интерес да просто се показваме на екран. Това не е някаква основна дейност. Да има хора, които са влогъри, трябва да се показват. Да. И мене ме сърби много време, вече мина доста време, откакто тази тема не е така актуална, но с вируса, който така доста неща се случиха покрай него и доста повлия на живота на целия свят и промени живота. И той е така рязко изчезна от медийното пространство и вниманието на политиците, да кажем. Но нещата продължават да се случват. Всички, да, и така с теб сме си обменяли някакви информации, но така да кажем, да разкажем малко какво се случва след това нещо. Моето мнение е, че това не бива да се забравя. Но се надяваме, нали, да сте се забравили така социалните платформи, които ще качиме после тези записи и да не ни спрат този запис. Затова пак ще бъдем внимателни с терминологията. Да, един наш приятел, както споменахме малко преди почва записваш, известен на българските последователи на Repeat, така културист момчето от Южна Африка. Днеска ми писа имейл, че Google тотално са му YouTube на практика, което не е Google, собственост на Google, са му блокирали целият канал, без никакви обяснения. Пише там, че нали, бил предоставил опасна и невярна информация. Но не пише, че е на здравословни теми, не пише, нали, че е икономически, политически и т.н. Просто възможно най-така абстрактното извинение да му се затвори канала и човек е в паника, защото видеята са му там и не може, и няма и достъп в момента до тях. Така, в смисъл трябва да се внимава. Но това беше един от резултатите на пандемията. Тази технология и нали, цялата тази организация и бюрокрация за цензура, тя се подготвяше от много дълго време. Може би още от 11 септември започнаха тия подготовки, нали, там с закона, патриотичния закон и войните и така нататък. Знаеш се, че нещата отидат към фашизъм лека по лека, но до това не се смяташе, че ще стигне, защото нали, тук поне на теория имаше една свобода на словото, което е като първата поправка в Конституцията. Той в България го има като едно от основните човешки права. Но след пандемията, едно нещо, което вируса направи и което беше ясно казано много пъти, просто не знам дали достатъчно хора слушаха внимателно, е, че по време на пандемия Конституция няма. И това нещо, въпреки че пандемията отмина, това, което нали, властоимащите се надягаха да направят и може би го постигнаха, е, че един път, когато народът свикне, че може да бъде цензуриран, лека по лека това нещо си, нали, почваш един път да го правиш, народа свиква и след това вече е много трудно за хората, които уж имат тия права на хартия, си ги върнат, защото те вече практически са иззети и си остават на хартия и все по-малко са гласовете, които казват, добре, да аз имам права, обаче вие ми ги нарушавате и обикновено нали, отговора е ми съдини. Един кой ще спечели, като съдиш държавата, да речем, или някоя голяма корпорация. Ясни са да къде отиват нещата. Едно от нещата, което стана е, че вече свобода на словото няма, дори да говорим за сравнително безобидни неща или поне интересни неща, които не влияят чак толкова на не знам как да кажа. Нали, има си ограничение на свобода на слово, да речем, ако подтикваш хората към война, насилие, някакви вид престъпления сериозни и така нататък. Ние не правим такова нещо, просто обсъждаме какво се е случило. Тук не си прав, защото се оказа, че има някои хора го правят и от рядко случайно в мрежа. Ние сменихме тази тема с другата точно за война и се оказа, че някои хора го правят, но понеже са от вярната страна и те не биват цензурирани. Така че да. Добре, значи стигна се до избирателна цензура и се върнаха времената на нашите и на вашите. И ако си от нашите, тогава цензура за тебе няма, ако не си от нашите, тогава цензура има и то когато ние решим и дори да не нарушаваш практика закона. Защото ако ние да цензурираме, ти трябва да отидеш да се оплачеш съда и дете се вика, върху тебе стои, как да кажа, трябва ти да положиш усилието, средствата, времето,
времето и всички тия неща, ти да докажеш, че ние сме сбъркали. И в крайен случай, който е много малък шанс, трябва да имаш много пари, време и тъна, да се опънеш на цензурата. В един момент, ако наистина докажеш съда, ако съда изобщо се върже, имайки преди, че те са на принципа нашите и вашите, но речем, че след много усилия, пари, адвокати, каране и така нататък, в един момент ти кажеш, докажеш, че те са цензурирали, ще кажат, сори, извиняй, ще ти възстановят там, каквото са цензурирали. Голямата работа. И съответно тяхното очакване на цензуриращите, да възприемащите, че повечето хора, дори богатите, няма да минат през цялото това нещо, защото на практика не си струва. Разбираш, ако се бориш за едно видео да ти го върнат и друго, когато речем спечелиш някакъв определен там някакво дело за цензура, то обикновено е много така тясно селектирано и дефинирано. Не можеш да следиш държавата за цензура като цяло срещу тебе. Ти трябва да отидеш с специфичен казус. И обикновено специфичният казус е едно видео. Обаче, ако имаш 20, в голяма част от случаите, особено ако са на различна тематика, държавата няма да ти позволи 20-те да ги обединиш в едно дело и да ти ги освободят накрая всичките, ако спечелиш. А ще ти кажа, не, брато, едно по едно. Както имаше на време един виц там за стълбищата пред Софийския университет. Колко са и когато те казвали много и той човек опитал, ама колко точно, вие задахте само един въпрос. Или там за делегат на конгреса на БКП, когато казал, или изпитва един професор по политология студент и го казва, ще ви дам само един въпрос, ако отговорите на него, ще ви пишете, че си ходите. И студента, на въпроса е колко са били делегатите там на 12-ти конгрес на БКП. И студента вика, това ще отговоря. 10 013. И професорът вика, поименно, колега, поименно. Същото нещо е тук и с съда, когато са цензури. Ако имате 20 видеа, много рядко се случи, трябва да са на много подобна тематика, да отидете и да кажете, ето и тия 20 видеа ги цензурираха, не са прави, нали? Пак ще трябва да се показва доказателства за всяко видео. Но което е по-лошото, вече така са направени съдилищата, че ако тематиката е доста различна, това ще бъде разбито на 20 дела. Кой човек нормален в днешно време има парите, времето и смисъл да се вика и волята и нервите да се занимава с 20 отделни дела? Да не говорим, че ако дори едно се изгуби, държавата може да поиска да има наказание за това, че губите времето на държавата и съдите за глупости, да се вика, и тогава може да има още по-голямо наказание за вас, и да ви глобят, и държавата да каже, той е много вреден елемент, тук ни губи времето ни да се занимаваме с терористи и с войни и така нататък, и направо да се махне достъпа изобщо до коя социална платформа. И съдията може да каже, или съдийката може да каже, да, правилно, не го арестам той, не от нашите. И така, това, което пандемията направи, върна от тоталитарното време и то даже мисля, че го върна в мащаби, които са много по-страшни от едно време, защото в момента всичко е базирано на технология. Едно време се вика, ако си в тесен семейен кръг и си говорите там, нямаш така технология да се подслуша във всяко семейство, във всеки апартамент, във всеки дом. Дори ти да си сам, се вика някъде на полето, там пък си почти, се вика в безопасно да напсуваш Тодор Живков. Това вече не е така. Телефона е в тебе, той постоянно слухти, вкъщи компютъра слухти, телевизора, смарт телевизора слухти, всичко. Вече с тия смарт уреди, които са. Значи смарт е синоним за шпионски. След като е смарт, значи той събира информация. Това е цялата идея. Те казват, че понеже като събира много информация и дата там, ще направим някакви алгоритми, ще анализираме и живот ще стане песен. Ще стане песен, защото накрая ще дойдеш, ще накарат какво да пееш точно. И на практика цензурата вече стана част от ежедневието. На хартия ще още имаме права, обаче те почти не съществуват от гледна точка на свобода на словото. Другото, което е много важно, е, че се премахна, до голяма степен се премахна изискването, което още от Нюрнбергския процес съществува в медицината, е за информирано съгласие. Значи, не само това, но вече се премахна изискването за голяма част от тестването на нови лекарства да се тества за безопасност. Преди, когато една ваксина трябваше да дойде до пазара, но не нужда да е ваксина, говоря до всяко лекарство, когато едно лекарство трябва да бъде одобрено на пазара, между деня, в който е измислено, до деня, в който евентуално е одобрено, ако лекарството работи във всичките фази, а то голяма част от тях не работят, поне една и приключват. Ако всичките фази минат успешно, всичко мине така, от създаване до одобрение за лечение на хората са около 10 години. Или средна цена $2 милиарда.
Това беше, до преди пандемията, това беше схемата. И затова само големи фармацевтични фирми можеха да се занимават с това да се вика. Имаше фирми, които имат пари да развият, да разработят едно лекарство, но нямат пари да го тестват, защото основните пари бяха за големите клинични проучвания с хора. Те са с десетки хиляди хора и така нататък. Това са големите пари. И да речеме, 200 милиона ще отидат за разработката на лекарството, обаче другите 1,8 милиарда ще бъдат за проверка върху хора, за патентоване, за одобряване на всякакви такива едни бюрократични неща, за минаване по процедурата, както беше в оня филм. Балканка, нали така? Да. Да не му правим реклама, макар че е хубав филм. И значи, това е много опасно, защото в момента, когато отидете при лекаря си, поне в Америка вече е така, вие не знаете този лекар или тази лекарка на практика, когато дойдат с вас да ви ставят инжекция или ви дадат, да речеме, някакво лекарство да пиете, ако сте отишли там, вие вече не знаете какво ви се дава, те не са длъжни да ви кажат, защото нали, вече се махна до голяма степен изискването за информирано съгласие. Не е изцяло махнато, но така разбито е написано, че по принцип, и понеже лекарите са стимулирани да експериментират върху хора, защото това е най-скъпата част от нали, на създаването на ново лекарство, и те съответно получават пари за това да дърпат пациенти към клинични проучвания, които фармацевтичната фирма ще им дава пари за това. И сега да речем, в момента изискването е следното. Ако това лекарство до сега няма доказателства, че има животно застрашаващи ефекти и няма доказателства, че причинява някакви сериозни дълготрайни увреждания, въпреки че е експериментално, лекаря вече има право да ви го даде по негова или нейна преценка изцяло. И да каже, след това дори този човек да почине, в огромното множество от случаите, не дай си Боже, ако това се случи, ще каже, случва се. В смисъл, той вода, някой ако препие с вода и пак може да се случи нещо такова. Но това преди го имаш, че влезеш ли в лекарския кабинет, този човек или там, който е там, мъж или жена, няма право да експериментира върху вас, без да ви каже какъв е целият експеримент и да поиска вашето изрично писмено съгласие. Има специални формуляри, които са, мисля, че почти един същи между Европейския съюз и Америка, където вие се подписвате там и той трябва много и лекарката трябва много внимателно да мине през че там точки, които са описани, да ви се обясни. Ако имате странични ефекти, правим еди-какво си. Ако имате сериозни странични ефекти, правим еди-какво си. Ако не дай си Боже се инвалидизирате или не дай си Боже се гътнете, еди си какви права си имате и така нататък. И посочвате, нали, ако нещо се случи с вас, трябва да посочите лице за контакт по спешност, нали, там ако нещо се случи, на кого да се обаждат, кои са ви директните наследници. Всички тия неща до голяма част отпаднаха с много така неясното уточнение, че стига лекарството да не е нещо лошо, но това е по преценка на лекари и по преценка на фармацевтичната фирма, вие може да бъдете включени в един такъв експеримент, без изобщо вие да знаете за това нещо. И те не са длъжни това да ви го кажат. И това не важи само за ваксините, важи за абсолютно всякаква лекарска интервенция. Даже не е лекарствена. Например, ако сте легнали някъде да ви правят операция и тя е елективна операция, дори да е по спешност, вече те имат право да ви вкарат, вие вече сте под опойка и не може да вземете съгласие, не може да кажете да или не, но не са длъжни да ви кажат преди това, преди да ви опоят, а след като вече са ви опоили, имат право да експериментират върху вас там с определени граници. Но тези граници също са много размити. Всички тези неща се случиха в резултат от пандемията и нещата, които тя наложи. Всичко беше в името на това, дайте малко да смекчим ограниченията, защото трябва да се бием с врага. И същото нещо беше използвано преди 20 и няколко години, когато станаха тук тези изпълнения уж терористичните в Америка и след това започна войната срещу тероризма, прокараха се едни закони, които бяха уж временни, обаче аз обичам да цитирам Тодор Живков, който казваше, че няма нищо по-постоянно от временното, от едно временно решение, особено решение на партията. Взеха се едни временни решения, прокараха се едни временни закони, които започнаха, нали, уж в военната сфера и се твърдеше, че да, там сега няма какво се лъжим, нали, се вика в военната сфера всичко минава. Защото ако трябва, нали, да се бие врага, там няма правила. Какво беше в войната, в любовта правила няма. Оказва се, че и в медицината няма. Или поне до там се стигна заради пандемията. И продължават тези неща, те не са спрели. Постоянно продължават да се размиват изискванията за тестване за безопасност, за тестване за ефективност. Нали? И в един момент се оказва, че на вас дори едно лекарство да бъде одобрено, което в момента срока спадна от 10 години на 3, нали? Това е огромни спестявания за фармацевтичните фирми. Значи да трупат някакви безумни капитали, защото махат си 70% евентуално от разходите за одобряване на едно лекарство.
Вие от тия пари вие не виждате една стотинка, те отиват директно в различната фирма, защото тя си ги спестява като разходи. И вие изцяло поемате риска, ако ви се случи на вас нещо. Това е новата медицина. И продължават да бутат. Аз тук гледам то постоянно, има, нали. Хубавото е, че все още се дига шум на тази тема, но мисля, че понеже цензурата вече е реалност, в един момент ще спре това нещо, ще почне да бъде цензурирано. И ще ви дам директен пример. Това вече е факт във Франция. Преди 2 или 3 месеца, не знам дали ти изпратих, имаше извадка от един френски вестник, мисля, че Le Monde се казва, който казва, че във Франция вече се прокара закон, с който е незаконно да се критикуват лекарства, известни лекари, медицинската професия като цяло, одобрени лекарства и одобрени лекарски процедури. Вече е криминално престъпление. Можете не само да получите глоба, може да отидете в затвора, защото не само уронвате авторитета на медицината или съответно на някой специфичен лекар, а защото будите страх в населението и го подтиквате към съмнение в ефективността и, нали, там в безопасността и така нататък. И съответно държавата казва, това е много важно нещо за нас. Значи отбраната, медицината, образованието и храната, това са стълбовете, нали, на едно общество. И вече във Франция има директен закон, в който се казва, че, например, не знам там какво Липитор да го вземе, който е одобрен за холестерол. Във Франция е нелегално. И сега, ако този подкаст го правихме във Франция, и аз кажа, че Липитора е абсолютен буклук и има за него сумата и доказателства, че не само, че не пази от сърдечно-съдови заболявания, той ги причинява. Това мое изявление във Франция би ме вкарал в затвора. Вече това е факт. Този закон стои. За сега е само на френска територия, защото все още в Европейския съюз стоят изискванията, че всяка държава, нали, те могат да използват такъв закон като рамка, но трябва да се го прокарат на местно ниво, да се гласува от парламента. Не, че това ще ги спре. В смисъл, знаеме как работи политиката, както в България, така. Оказва, че и тук е така. Както казваш, тръгнали надолу, всички по пътя надолу, няма значение кой е по-напред, кой е по-назад, на едно и също място отиваме. Точно така, да, това е. Значи, това нещо продължава. Значи, до преди пандемията такова нещо беше немислимо. Как така аз нямам право да критикувам едно лекарство? Тоест, нали, пълно са случаи, където едно лекарство е било одобрено, използвано с години на пазара и в един момент се оказа, че има някакви много неприятни странични ефекти и след това се изтегля от пазара. Има сумата и такива лекарства. Даже да кажа, че в фармацевтиката 90% от лекарства са такива, които са били използвани, но вече са оттеглени. И това нещо постоянно става. Това е съвсем нормално. Науката постоянно се развива и променя. И това да не можеш да критикуваш това, което в момента е обявено за правилно, за мен това вече, нали, ако това се разпространи в други сфери на науката, а то вече неофициално мисля, че е там, ние вече нямаме наука, това е религия. Тоест има там едни жреци, които казват, това е Господ, това е правилното и ако ти си еретик и почнеш много да не лазиш по нервите, ще има клада за тебе. Натам отиват нещата, може би не още физическа клада, но цензура, глоби, затвори, нали, смисъл изключване от колектива, от обществото и така нататък. И това, което мисля, че се опитаха, което беше, се надяваха да мине, но за сега не мина, това не означава, че не се работи в момента по този въпрос, е да се въведе социалния профил с ранкирането и нали, с дигиталните форми на идентичността, вързани с вашия дигитален профил. И тогава вече, ако това беше станало, но то все още е на път да стане, ако това беше станало, тогава вече нещата бяха на приключване, защото няма нужда даже дори да има официални закони за цензура. Народът ще се самоцензурира, ако се притеснява, че ако каже нещо неприятно, му секват и парите, и здравната книжка, и да речем книжката за управление на автомобил. Представете, че в един момент, че айде българина как да е, той каже храна, аз ще отида на село, ще не меря. Нали, лекарства, там ще се говоря нещо с аптеката, ще бутне под маса, ще бъдат. Ама ако му спрете колата, ситуацията вече е сериозна. Нали? Лошо, да. Аз тук да допълня от мене, което наблюдавах точно в този период, което се оказа обаче непоклатимо нещо и нещо отново старо, малвата. Пуснеш ли малвата, цялата тази система не работи. Тук в България беше, тук един познат е видял, един му е казал, един му е станало нещо такова и ти имаш доверието на този, знаеш, че този има доверието и точно малвата, но това работи, това в този период, между другото, българина, той вярваше на малвата, не на това, което чува. А тя беше също, тя се оказа вярна и това не може да бъде спрямо. Така. За сега не може да спрямо, докато не бъде въведен дигиталния паспорт. Тогава вече народът ще спре да говори с комшиите си и с роднините за тези неща, защото се опасява, нали, че ще бъде някъде слухтян и ще бъде рапортуван. А те вече го насърчават това нещо. Да,
Да, на този етап, да. Затова технологията е страшно нещо и затова цензурата в момента и тоталитаризма, който настъпва, е много по-страшен от този едно време, дето и до момента много хора квичат срещу него и прахтят и се дига врява, че дали едва ли не това са годините, най-черните години за България. Това не е вярно. В момента годините са доста по-тъмни и стават още по-тъмни. Има един филм, той все още го има, с Уди Харелсън и с Бен Кингсли, нарича се Транссибирски експрес. Много хубав филм, много такъв интересен и там беше, Уди Харелсън беше американски турист в Сибир и много харесва влакове и там ходи с Транссибирски експрес напред-назад, снима стари влакове и в един от влакове там се запозна с един полицай, руски полицай, който го играеше Бен Кингсли, който в последствие се оказва наркодилър. Най-големият наркодилър, за който всички знаеха в района, но не знаеха, че е този полицай. И заговориха се и Уди Харелсън го пита, добре, кажи ми сега, ти си живял по време на тоталитаризма, видя демокрация, видя всичко. Кой от двата, кога беше по-добре? Той какво ти каже, преди вика по време на тоталитаризма, вика, живеехме на тъмно, сега измираме на светло. Ами, не знам, може би първото. Той ще би предпочел първото, защото макар и на тъмно си още си жив. Докато сега това, което става, нали, всичко се прави за човека, постоянно някакви напредъци в науката и такова, обаче като погледнете, продължителността на човешкия живот спада. Това е най-добрият индикатор, че каквото и да се прави в момента, не работи. Просто не работи. Няма какво да седим и да говорим и да спориме и да ми се обяснява какви велики неща са измислени, след като продължителността на човешкия живот спада. Не само това, средното ниво на здраве до такава степен се е сринала, че ти може би си видя моите постове там, които са на блога, че аз ги наричам вече младите стари. С други думи, има хронологична възраст, която не всички знаем каква е, когато сме се родили и да речеме сега аз и ти сме в нашите 40. Така. Обаче има така начина биологична възраст, която може да бъде по-малко от хронологичната, но може да бъде и повече. За повечето нормални хора до сега беше горе-долу, те съвпадаха. Обаче това, което се наблюдава е, че хронологично млади хора в техните 20 и 30 там десетилетия, които са, имат болестите на хора, които в момента са 60 години нагоре, да не кажа, че и по-лошо. Има определени видове рак, като например рак на дебелото черво, рак на белия дроб, рак на простатата и рак на панкреаса. Това са ракове, които на времето бяха известни като рак на дъртаците. Така е тук известен. А сега в момента нивото, в смисъл процентите на случаите на тези ракове са в пъти по-големи при младите, отколкото са при старите. Даже започва се получава един парадокс, който в момента се видя, че нивата на рак при старите хора вече не растат, а са плоски. Там нито спада, нито се увеличава. Докато при младите вече са по-високи, отколкото на старите, а и продължават да растат главоломно нагоре. Така че комбинацията от по-къс живот и по-гаден и по-болен живот за мен е неоспоримо доказателство, че каквото и да се прави, каквото и да е постигнала тази посттоталитарна система до сега, това нещо някакси не облажихме от него, облажиха други хора. Нали? Облажиха тези, които станаха новата върхушка. И на всичкото отгоре, в момента, ни достигна цензура, която цензурата имплементирана чрез напредналите технологии, които в момента ги има, това нещо наистина там има напредък, се оказва, че технологичен напредък той може да бъде в жесток ущърб на човека, особено за неговите свободи. И това се получи. И на практика какво стана? Ние в момента сме по-бедни, по-болни и по-стари, отколкото по социалистическо време, с много по-малко права и свободи. Поне оная система изобщо не си играеше и директно беше написано, че който се пъчи на партията, нали, заминава директно в лагер. Може би и по-лошо. Тук не, тук е по-коварно. Тук на хартия имате едни права, нали, които едни ценности се гонят там, едни права и едни такова, обаче се оказва, че във всеки един момент, ако не сте от нашите, сте от там вашите, ситуацията е по-лоша, отколкото преди. Това нещо пандемията то може би отдавна е било там, но пандемията го махна всякакви завеси, всякакви маски и ситуацията вече лъсна каква е. И мисля, че това е една от причините да има много високи нива на самоубийства в развитите държави, което още един показател много надежден, че живота на хората е ад. Значи, когато народът започва да се самоубива на млади години и те ги наричат самоубийство от безизходица. И това са точно поради такива ситуации. Значи народа просто чувства, че каквото и да направи, ще го сгащат и в един момент
той човек не знае откъде ще му дойде, а това състояние на хроничен стрес, тебе сме говорили много пъти, води до много сериозни психически отклонения и рано или късно води до обезмисля на живота и съответно до опити за самоубийство. Много от тях успешни. Та значи, цензурата, това, което пандемията направи, цензурата въведе, махне изцяло вашите права, нали, за свобода на словото, махне до голяма степен вашите права като индивиди върху вашите собствени тела, върху вас да не експериментират, както едно време фашистите. Това нещо се върна, т.е. не чак толкова, няма да ви правят операции да ви присаждат крак от жаба или нещо, което там Менгеле е правил, но сме на път. И сигурно се прави някъде, просто е тайно, не се знае още. Това също дойде. Другото, което е, че вече на политическа основа, преди беше, нали, се говореше за правата на човека и за конституционните права. В момента това нещо е на заден план. Нали, явно се цели конституцията да бъде, ако не махна, то да бъде до такава степен да й бъдат извадени зъбите, че да се вика да няма абсолютно никакъв смисъл. Но вече се говори, че конституцията не е важна. Важна е неприкосновеността на демократичните принципи и институции. А кой дефинира кои са тези, каква е тази неприкосновеност и какво, да речем, представлява нарушаването на тази неприкосновеност? Същите хора, които ви цензурират и вече експериментират върху вас. Така, просто това беше резултат от пандемията, и въпреки тези страхотни неща, които станаха, направо страховити, не на последно място, съответно, беше ефекта на вируса и на ваксините върху хората. Първата версия на вируса наистина беше много приятна, аз се изкарах, но с антибиотици, може би, бих е сравнил на една мека пневмония, да го речем по този начин. Не съм влизал в болница, не съм ми слагали да чукам нървов вентилатор, не съм дишал кислород, нали, познавам хора, които го направиха това нещо, нали, по-зле бяха от мене, въпреки че имаха по-лека инфекция. В смисъл, това беше първата ротация на вируса. След това той започна да мутира, а както е известно в вирусологията, вирусите като с течение на времето стават по-заразни, но по-малко смъртоносни. Целта на вируса е да репликира, да се разпространява. Очевидно е, че ако вирусът е много смъртоносен, това автоматично лимитира неговата възможност да се разпространява, защото той ще убие приемника в рамките на часове и приемника няма да има шанс да го разпространи. Това е еволюцията на досега познатите вируси на човека. Също се случи и с COVID. Значи след първите 3-4 месеца, след това вече вариантите на вируса бяха толкова меки, че беше смешно да се говори за пандемия. Но естествено властоимащите това не го пуснаха и съответно се въведеха тези ваксини, които отговарят на всичките принципи, които до сега споменах. Те бяха измислени в рамките на 3 месеца, бяха тествани още 3 месеца и за 6 месеца беше въведена ваксина, чиято технология, mRNA-то и другата, която е ДНК ваксината, тези двете технологии, те са известни отдавна, но причината, че до тогава не бяха въведени в експлоатация и в експериментация човешка, е защото всичките експерименти с животни, с такива ваксини, с такава технология, бяха фатални, имаха фатален край. В огромното число случаите тези животни измираха или от рак, или от сърдечно-съдови заболявания. В момента, ако погледнете каква е статистиката за новите статистика за рак и за сърдечно-съдовите заболявания, те са в пъти повече, отколкото преди пандемията. Кое го предизвика това? Отговора на възстоимащите е: стрес от пандемията, народа го е страх и то разви, нали, добре, така. Първо, ако това наистина е така, тогава веднага отпада теорията за рака, че е генетична болест. Никой, едва ли целият свят мутира в рамките се превърна в мутант в рамките на 3 години, ситуацията е ясна. Така че не е от това. Дори да не вярвате, че е от ваксините. За стреса, нали, който води до сърдечно-съдови заболявания, това е вярно, но ако отворите един учебник по медицина, ще видите, че вътре и дори не пише и повечето експерименти потвърждават, че отнема години, даже десетилетия, един стрес да причини хронично сърдечно-съдово заболяване. Акутен стрес може да причини инфаркт да затри един човек, нали? Но това също се случи. Тези случаи също нараснаха много, но след това спаднаха и се оказа в един момент. Други проучвания показаха, че огромното мнозинство от тези случаи на умрелите от сърдечно-съдови заболявания по време на пандемията е заради стреса от затварянето. Не е заради вируса, нали? И след това, нали, тези случаи не се върнаха обратно на препандемично ниво, а останаха, нали, увеличени, може би с около 40%. Единственото друго обяснение, толкова бързо, т.е. нали, не може това да отстреш, защото хронично, първо ще виждаме с години наред след това хроничния ефект на пандемията и на затваряне така. Значи, това, което тези 40%, които останаха завишени от препандемични нива, единственото, което може да се обясни е, че има някаква намеса, която е глобална
която повечето хора ги е засегнала. И единствено това нещо, за което знаем, може би има засекретени неща, за които не знаем, единствената намеса за такава, която знаем, са тези две ваксини. МРНК-то и ДНК-то, за които пак повтарям. Това са стари технологии. Тоест не стари, но преди 15-20 години. Единствената причина, че още до сега не бяха въведени, е, че когато имаше се още изискванията, които бяха на Хипократ и там от Нюрнбергския процес, че не можеш да експериментираш върху хора с неща, които са опасни, и то доказано опасни върху животни, и това предотвратяваше използването им за хора. Значи да стигне от там, че върху вас да експериментират с нещо, което преди е било забранено да се дава на хора. Значи представете до каква степен са ви паднали изобщо правата като индивиди и като свободни граждани в една демократична държава. Не говоря само за България. Това важи за цяла Западна Европа, за цяла Северна Америка, за Канада, за Австралия, за Нова Зеландия и за голяма част от няколко южноазиатски страни. Виетнам бяха в същата ситуация, Тайланд, Филипините. Китайците бяха много гърби в началото, но след това, като видяха, че вирусът не е толкова опасен, решиха, че трябва да отварят икономиката, защото, нали, деца вика, Китай е двигател на света и ако искат да бъдат първа сила, няма това как да стане с затваряне на цялата икономика. Но може би около 2/3 от света повярваха на тази глупост и в момента около 2/3 от света, сега до каква степен тази статистика е вярна, аз знам, че много хора минаха с ваксината по втория начин. И това важи особено за по-малко развити страни, даже по-малко развити от България. Места като Африка, като Латинска Америка, като така Индия, нали, разни места, където много власт няма, т.е. тя страната е толкова огромна и назадничева, че аз им завиждам на такива хора, дано никога не се развият да стават технологично развити, но тези хора на практика, въпреки че оттам се изкара една статистика, че има много вакцинирани, защото имаше помощи и пари, които трябваше държавата да усвои, и ние българите го знаем, то също става и в България, но като цяло статистиката, ако е 2/3, може би около 40-50% от света си сложи поне една доза. И сега, погледнете просто каква е статистиката на рак, особено на раковите заболявания, на сърдечно-съдовите заболявания и на инфертилитет. Като споменахме за инфертилитет. Третия ефект, който се видя от тези ваксини, които на времето са попробвани върху животни, е, че при може би до 5%, особено при женските животни, но и при мъжките се получава, се развива едно автоимунно заболяване, защото голяма част от ваксините съдържат в себе си този бодливия шипестия протеин, който беше основната част от вируса, който на причинява большинството от неприятните ефекти, и повечето ваксини го съдържат. Понеже вече има съмнение, че този вирус е синтетичен, защото в него има такива фрагменти РНК, които ги няма в природата самостоятелни. И няма друг вирус подобен, дори най-близките му братовчеди там, който беше CoV-SARS-1, неговия предшественик, е коренно различен вирус. Тези фрагменти ги няма. Но в новия вирус имаше фрагменти на един протеин, който се нарича синситин, който е експресиран в матката. Също така има експресирани протеини, които обикновено могат да бъдат намерени в тестиците на мъжете. Това означава, че ако тази ваксина, която е сложена във вас, стои в тялото продължително дълго време, понеже тези протеини са подобни много на протеините, които, да речем, яйчниците на едно момиче или на една жена произвеждат, или съответно тестите на един мъж произвежда, но са достатъчно различни, така че имунната система да ги нападне, това може да предизвика хронична имунна реакция срещу този синтетичен протеин, но с течение на времето, понеже имунната система се нагажда и тя прави така, че да не бъде прекалено специфична, защото по този начин не може да покрие, да речем, някакъв сравнително нов вирус. Така че ако има доста голям шанс, с течение на времето, ако тя продължи ако този протеин е във вас, т.е. ваксината продължава да стои във вас тази РНК частица или ДНК, и не я изхвърлите там, никой не знае за колко време това може да се случи, но в един момент най-лошият случай е, че тялото започва да образува антитела срещу яйчниците на жената или срещу тестите на мъжа. Това автоматично прави мъжа стерилен, а жената е инфертилна, защото яйцеклетките, просто тялото ще ги унищожи. Значи, синситин е не само в матката, той е в яйчениците. Така че, може би, жената до една степен не прави стерилна, яйцеклетки си има там, защото те са произведени вече, нали? Но няма да бъдат способни да бъдат оплодени и да се създаде бебе. И дори да стане заплождане и бебето да бъде сложен зародище в матката и да хване, както казват гинеколозите, в рамките на дни тялото ще нападне този зародиш и ще се получи спонтанен аборт.
това нещо започва да става масово. Значи, погледнете, напишете просто в Google статистика на мъжки инфертилитет и по страна може да напишете. Има сумата и статистики от Световната банка, от Международния валутен фонд, Световната здравна организация, Българската Министерство на здравеопазването, Национален статистически институт. Погледнете ги тези неща. Инфертилитета и стерилитета при българските двойки главоломно расте. Единствена добра новина е, че сме доста по-плодовити от западните. Значи тук ситуацията и в Западна Европа и в Америка е абсолютно трагична. 50% от младите двойки, аз това го казах на един друг подкаст с едни американски момичета, тук имат ферма и са такива активни спортистки, едната е бивша културистка. И стана на дума за ферилитет, те са млади момичета, интересуват ги тия неща, готвят си да има деца. И аз си показах просто една публикация, и то не отдавна, може би от 2021 година, че 50% от младите двойки в Америка не могат да забременеят натурално. Независимо дали е причината е мъжа или жената. Това автоматично, разбира се, означава, освен че вместо това се разглежда като трагедия, демографска трагедия, и че това би трябвало за това да има разследване от парламента, да се вика да има арестувани, съдени и евентуално избесени, защото това наистина е демографска трагедия. Това се възприе като много добри новини за фармацевтичната индустрия. Няма проблем, вие сте болни, но всички са болни, ще ви лекуваме, ще правим инвитро и така нататък. А това от тия двойки, от тия млади двойки, къде ще го намерят тия пари за инвитро, това вече никой не говори. С други думи, ще притисне до стената и всеки знае, че за здраве, а пък и за деца, всеки дава мило и драго. И ето как просто съвременният човек бива поробван с това. И преди го имало, но в момента нивата на хронични болести и на инфертилитет и стерилитет са толкова увеличени, че вече няма човек, няма семейство тук, което аз да познавам, който да няма поне човек вътре, който да е незасегнат или директно от пандемията, или от страничните ефекти на пандемията. Политически, икономически, здравни, нали? И дори такива съвсем социални. Большинството от хора тук се отдръпнаха едни от други. Аз бих казал с причина. Значи в началото беше, веднага се разделено на ваксари, срещу антиваксари. Обаче този спор лека по лека замря, защото започнаха да излизат тия новите статистики за ваксините. Не знам дали видя преди около седмица, AstraZeneca изтегли ваксината си изцяло всички пазари. Призна, че този страничен ефект, за който само преди година, и по-рано до преди около година, можехте да бъдете изцяло изхвърлен от YouTube, от Facebook, от Google, където иде, само ако това го споменете, че тази специална ваксина, че тя има, да речем, странични ефекти, увеличава броя на съсилиците и може да доведе, да речем, до инфаркт, инсулти там и така нататък. Само това да го кажете, не сте суспендирани, ами ви връчват директно отпускното, както се викаше на време в училищата. И друго училище няма и да ви вземе. Това нещо за пореден път се потвърди, че теорията на конспирацията се оказа практика на конспирацията. И сега, аз наблюдавам постове по Фейсбук и YouTube, където за това се говори. Все още има цензура, но не толкова. И затова, специално за случая на AstraZeneca, не смеят много да цензурират. Пак цензурират. Но аз предполагам, че това, което в момента ще стане, ще изчака 2-3 месеца да мине, народ ще позабрави и след това, когато някой пак го спомене това за AstraZeneca, въпреки че е вярно, понеже народ вече ще е забравил, ще започне пак цензурата и никой няма да си прави усилието да спори. Да, общо това даже ти ще го потвърдиш, някъде четох, че СЗО казаха, ние на никой не сме казали да налага някакви мерки. Да, това стана навсякъде. Той в България стане в Америка. Изведнъж тия хора, които на времето казаха, ако не се вакцинирате, тук нашето търпение се изчерпа. Ако си спомняш Макрон, и тук президент каза, тия хора, ние трябва да ги хванем антиваксерите и направо да ги побъркаме. Той това каза. Аз искам да ги побъркам. Искам да ги накарам да направят нещо много лошо, да извършат престъпления. И тогава ще ги хванеме и ще ги завремем в едни лагери. И така, и тук, и децата ще им вземем, и такива неща. И това нещо в момента, за това не се говори, никоя медия не го покрива, не смеят да го цензурят, не знам защо, но ако го напише това някъде, ще мине този коментар на социалната медия, но политици на тази тема, изобщо дори когато ги интервюират, отказват да говорят. Някой път Макрон го питаха, това дето на времето предлагахте антиваксерите да бъдат слагани в лагери и така нататък, да ви напомнят това. Първо, помните ли, че го казах? Той каза, не само, че не помня, аз не съм го казал. И когато една жена се опита да покаже на телефона си видео с него, което той го е казал 2020 година, жандармерията е грабна и тя изчезва. И аз от тогава не съм чул нищо за нея. Не знам къде е, обаче тя беше известна журналистка и от тогава, и тя пише в Люмон, там нейната колонка в Люмон, от тогава статии няма.
Мисля, че е жива, нали, не се е чуло нещо, тогава ще да се разчуе, но сигурно вече не е в тази професия и учтиво и как ти кажа, е казано така под сурдинка, че слушай, моме, млада си, хубава си, още ставаш, що ти трябва тук седиш и да мислиш, нали, както казва нашия филм. И така, в смисъл, сумата и политици, които даже, значи най-бруталното нещо. Една от тук губернаторките на един щат, щата Ню Йорк, където града Ню Йорк е в щата Ню Йорк, губернаторката на щата Ню Йорк по времето на пандемията, тя беше забранила на хора да пътуват, което тя няма тази власт. Това е противоконституционно, но тя беше наредила на полиция да арестува всеки, който преценят там, че по номера на колата, че той е на повече от 50 км от там на местоживеенето. И много хора бяха арестувани, глобени, даже в затвора лежаха, пуснаха ги, нали? Но това да плаши народа. И сега, когато имаше някаква снежна буря януари месец, тя издаде същата забрана. Въпреки, че след пандемията, когато я питаха и даже я съдиха, че това е неконституционно, тя няма право да забранява на хора да пътуват и да се излизат от къщите. Това само съдия може да го направи. И то само ако сте престъпник. Губернаторът няма право да ви забрани да се излизате от къщата. Това е кощунство, това се едно вие сте роби. И тя отрече, че това е казано, нали? Даже заплаши, че съди там за клевета. Един от журналистите каза, добре, айде ела се съдиме. И отидаха се нагло същество, отидаха се съди, тя изгуби делото. След това обаче имаше достатъчно връзки, се обади във вестника, където този журналист работеше и не го уволниха. И в един момент какво е, нали, където се вика народа, който гледа след, какво си казва, къде ще се бутам аз? Значи ти да си прав на нещо време, то си е много опасна работа. И съответно спряха дори да я критикуват. И когато спряха да я критикуват, януари месец, стана някаква снежна буря, тя пак издаде указ, който забранява на хората да си излизат от къщите. И имаше пак коментари, нали, по Фейсбук и по вестниците и така нататък. Добре, нали, тая игра играхме вече. Ма няма слушате тая кокошка, какво тя няма. Той указ е незаконен. И един от коментарите долу беше, кой ти каза, че е незаконен? Нали, значи ти твърдиш, че е незаконен. Единствено начин това да се реши в съда. Ще ходиш в съда. Помниш ли какво стана с този журналист, дето беше прав? И дето спечели делото. И така, това се нормализира вече. Вече с вас се държат, като ние се върнахме на ниво феодализъм, а то може би това си беше една от целите. Богаташите на този свят, истинските аристократи, които наистина сменят правителства, избират президенти, селектират президенти. Ние си мислим, че ги избираме. Това е само една заигравка, една залагалка, че на времето ще цитирам на Сталин приказката, ако изборите работеха, щяха да са забранени. Просто хората, които селектират истинските политици, тези хора в един момент решиха, че технологията им дава достатъчно сила и власт, че дори с малко хора, с малко ресурси, военни или там, както ще ги наречете, те могат вече да контролират целия свят. И ние сме нищо повече за тях от ресурс, който ще бъде използван, нали, разкарван напред-назад като овце, както те си искат, ще бъде клан, дран, дуен и така нататък. И в един момент, когато, нали, вече не може от нас да се изкопчи нищо, ще бъдем ефтанизирани. Да го стигнем до ефтаназията. Още една страшна тема, която също дойде като резултат от пандемията. Значи вече в повечето страни в Западна Европа, и те се опитат да го бутат и на източна, но за сега не минава номера, в повечето страни в Западна Европа винаги там, евтаназията оттам тръгна. Белгия и Нидерландия я бяха легализирали още, мисля, че началото на 21 век. Но беше само в изключително такива тежки случаи. Значи, първо изискването беше да са безнадежно болни и след това трябваше да се мине на тройна експертиза независима, които лекарите не знаете ни за други, че е минала експертизата, тия хора да бъдат прегледани и ако се прецени, че такъв човек, нали, че има някакви психични отклонения, иска се отхвърля и този човек го изпраща да бъде лекуван от психиатри. Самия факт, че един човек иска да се самоубие, това в повечето държави доскоро беше критерий за хоспитализация. Моментална. Просто нарича самоубийствена идеация. Тоест имаш такива идеи, нали, да се самоубиеш. Моментално. И сега, това вече, което стана по време на пандемията, и разбира се, това се връзва с всичките други там процеси, които премахват нашите права, е, че сега живота няма какво да се лъжи. Живота е изключително гаден в момента и когато един човек това го осъзнае, нали, така, добре, така е, нищо не можеш да промениш, мога да ти помогнем, поне си тръгнеш от този свят така по един доста приятен начин. Влизаш тук в една кутийка, такава полупрозрачна, натискаш едно копче, свири там Бетовен и какво че свири, пуска се един газ азот, нали, и в един момент, както си в съзнание, изведнъж губиш съзнание и като с въглеродния моноксид.
В смисъл се задушаваш и приключва историята. Това нещо в момента, не знам ли видя преди една седмица, одобриха, лека по лека изискванията се размиха, както с изискванията за цензура, изискванията за вашите права и така нататък. Лека по лека изискването се размиха и в момента не само, че изискването не е, че трябва да си безнадежно болен, ами дори не трябва да си пълнолетен. В момента в Канада и в Западна Европа на доста места позволиха на малолетни деца, това са деца, нали, те да решават без родителско съгласие, че те искат да бъдат евтаназирани и родителите нямат право изобщо да бъдат уведомявани за това нещо. Аз само си визуализирате ситуацията. Вашето дете на 12 години, един ден, нали, в смисъл да речем, изглеждате го, нали, може би е тъжно за нещо, нали, не е съвсем в настроение, но никой няма да си помисли, че ще иска да самоубива. Обаче нещо, да речем, на него му е хрумно, а което е по-опасното, може да му бъде втълпено и е забранено със закон на вас да ви се казва. Отива на училище, там говори, нали, с нещо, вижда го, че е тъжно или тъжно, вика лекарката, която е училищата, дръпват му един разпит и привикват там, който е тима за евтаназия и ала-бала и изведнъж вашето дете не се прибира. Е така, както седите и си мислите, че не може да се случи, вече се случва. Преди миналата седмица одобриха молба за евтаназия на съвсем здрава, права, млада жена в Холандия, чиято единствена болест е депресия. Да, това вече го одобриха. Тоест тя най-вероятно до някой ден ще замине. Също това нещо се бута и за деца. Но не знам колко хора знаят от вас, аз поне следя статистика за Канада, защото оттам ми писаха доста хора, защото там нещата са дори по-страшни от Белгия и от Холандия. Там първи въведаха това изискване, че може дете, което е малолетно, нали, нали, и то без уведомяване на родителите и без тяхно съгласие, може, нали, да поиска да бъде евтаназирано. И понеже ми пишат там хора, значи за цялата COVID пандемия от 2020 година до сега, от евтаназия в Канада са умрели повече хора, отколкото от COVID. Има ли нещо изобщо смисъл да говорим повече за това, докъде е това нещо доведе нещата и каква е целта, нали, да се усещате, че може би не да избият всички, но в момента, в който вие почнете да станете тежест на системата, което е така, вие разболеете ли се, това означава, че спрете да работите, почнете да ходите по лекари, па се почнете ни процедури, и постоянно се говори как цените здравеопазване главоломно растят, как системата е вече пред разпадане, пред пръсване. То цялата идея на тия затваряне беше точно тая, че ще изнемогне здравеопазването, системата здравеопазване и всичко ще се срине. Добре, сега като мина пандемия да не се стрива, защо не спря да се говори за това? Значи ситуацията изобщо не е било въпрос на пандемия. Цялата идея е, че имаше едни пари, които, както им беше приказката, тя и до днес има в България. Имало едни пари, те са били дадени там на една държава, тя ги изхарчила и сега, когато трябва да ги върне, значи опциите са три. То не е само с държавата важи. Когато дължите, един човек дължи на един друг човек много пари, какви са опциите? Не са много. Едната е да отиде при този човек и да му каже, нали, той, който е взел парите, отиде при този, който ми го да, му каже, няма да ги върна. Това се нарича запор по заплащането на дълга. Това го правят държави, правят го хора. Имаш и доста добри решения така в индивидуални случаи, шамари, ритници там, или може да се разберете с ракия, някакъв бартер. Това нещо на държава ниво го няма, защото става дума за много пари. Тоест бартера, ако щеш да бъде, я дай половината държава, защото не можеш да си върнеш дълга. Ясно, че това няма да стане. Единият вариант е на практика запор по дълга. Това не става, защото това е един вид, държавата обявява фалит. Това означава, че всичките нейни бъдещи заеми ще бъдат с много по-високи лихви, всички ще спрат да й дават заеми и затова от това нещо се бяга. Това не е опция за повечето държави. Втората опция, нали, е този дълг, който длъжника има, да бъде обезценен чрез инфлация. Държавата много го обича това нещо, много държави. И съответно това се постига с печатане на пари. Познайте какво стана в целия развит свят след пандемията. Понеже се напечатаха много пари, нали, които се раздараха на който трябва там, на нашите, а не на вашите. И в един момент тези пари предизвика една инфлация, която е много лоша за обикновения човек, обаче е много хубава за държавата. Защото държавите дължат много пари на данъкоплатците си по формата на държавни ценни книжа, пенсионни осигурявания, здравни осигурявания и така нататък. И когато, нали, искате да обезцените тези дългове към вашите длъжници, вие печатате пари и по този начин пада на практика стойността на дълга. Пак ще си върнете парите, но те вече ще имат стойност 1/10 от това, което да речем са имали преди. Нали, това е. Третата опция е да убиеш кредитора. Нали, тя винаги има.
Да. Тя и до днес ще се случва там в мутринските, нали, среди и така нататък. Нали, ако, нали, е такова, ако са взети много пари и не мога да ги върнеш на този, дет си ги взел от него, ами ако на този му се случи нещо, твоят дълг изчезва. Нали, така, поне на теория. Така, Да. добре, в случая, когато държавата е длъжника, а кредиторите са нейните граждани, мисля, че на всички ме е ясно, че едно така хубаво задоволяване на населението. Ами, съберете 2 и 2, всичко, което се случва до сега, мисля, че никой няма да оспори, че е в ущърб на обикновения човек. Тези неща с евтаназията, с страничните ефекти на ваксини, с това, че нали, страшно много намаля продължителността на живота, здравето на хората, че вече няма млади, всички са стари и така нататък. Всичко това води до едно. Това, че ще има по-малко длъжници, на които да се връщат тия пари. Това е. Тоест държавата усвоила парите и сега няма да ги върне. Между прочим да кажа, тия опции, те не са взаимно изключващи се. Тоест, и последната опция, която вече нито едно от тези неща не работи, е война. И сега ще ви кажа само, че ако се замислите, всичките 4 опции в момента са в действие. Нали, тоест, нито една в момента не е доминантна, предполагам, защото им е изгодно да ги има и 4-те, защото по този начин много по-ефективно, нали, се намаля така. Но, ако да речем плебеите започнат много да роптаят или се усетят какво става в достатъчно голям брой и така нататък, има една приказка, тя е още от римско време. Когато политиката и икономиката вече не могат да държат плебеите под контрол, винаги се стига до война. Това е просто неизбежно. И не е само в Римската империя. Това е просто една така, то не е сентенция, то е наблюдение. Нали, просто се стига. Раздадени са прекалено много пари, които ги няма, нали, те са фалшиви, те са напечатани от въздуха, за тях не стои нищо. Но всяка напечатана пара, тя е вид дълг. Това е на практика държавата взема назаем от гражданите си, нали? След това тия пари ги харчи за нещо, обаче когато им дойде падежа на тези ценни книжари, там по какъв начин вземе тия пари от държавата назаем, държавата ги е взела назаем, тя трябва да ги върне и то с лихва. И затова тя обяснява дълга, нали, смисъл там, даже на някои от своите кредитори, с други нормалните хора, това вече стана между прочим на няколко места, едно от нещата, които може да направи държавата, което е един вид мек запор на дълга, е да отиде при някои много стари пенсионери и така, гледайте сега. Вие там по закон ви се полага някаква пенсия, да речем 1000 лева. Гледайте сега, ситуацията е зле, има 2 опции. Вие сте дърти, нищо не може да правите. Значи имате 2 опции. Или ще продължим да ви плащаме тая пенсия, ама няма да е 1000 лева на месец, ами ще е 100. Или спира всичко. Я елате ме следете в съда. Те хората са наши. 80, 90, 70 така годишни хора, кой ще тръгне и сега казах, нали, както дори богатият човек едва ли ще тръгне да съди държавата, дори да спечели може да бъде предсакан много гадно и така нататък. Ясно е, че старците с тях е приключено и това е презумпцията на държавата. И на много други, как ти кажа, защото има и частни институции, които издават ценни книжа. И на тях си дадат пари от данъкоплатци, от нормалните хора. Те също имат голям интерес, банките естествено, също имат голям интерес, нали, тези дългове да не бъдат върнати или да бъдат обезценени, или кредиторите да бъдат така леко така полукастени. Всички тези неща в момента стават. Мисля, че това е очевидно. Аз те казвам неща, които народа не знае. Не знам дали народа прави връзката между всички тези неща и това, че аристокрацията, която винаги е имала на този свят, в момента се възгордя и реши, че технологичен напредък и позволява вече да контролира всички по света, както тя си иска, и че ние права нямаме, освен на хартия. Те може би ще продължат да стоят на хартия, просто да бъдем забавлявани, но дори когато се усетим, че вече нямаме права, че само на хартия, тогава пада маската и държавата каза, какво ще направиш? Да, какво ще направиш? Аз едно нещо съм си мислил, че се убедих. Още много давно на времето бях чул, че всъщност интернет е измислено от военните като оръжие. Точно така. И реално аз виждам, че сега последно време с тези уж удобства, това оръжие вече е активирано. Тоест то достатъчно време да зарази всички, ако може да кажем, че като вирус. И в момента, в който вече е достатъчно заразено всякъде, действаме. Ами, значи, то е оръжие, но то е едно с 2 острията. Значи, когато създаваш една глобална мрежа за разпространение на информация, която ако контролираш достатъчно потока на информация, ти можеш да променеш съзнанието на хора по целия свят, да влияеш, и така. Тоест, без ти да нахлуваш с армия, можеш да повлияеш на избори, да речем в Русия. Русия се пази вече. И това беше в началото. Това бяха началните стадии на интернета. После
военните много бързо се усетиха, че това е едно с две страни, защото както можеш да разпространяваш тази информация, която ти искаш. Има много хора, такива, които са независими, нормални плебеи като мен и тебе, които могат да бълват друга информация, да подкопават много, нали, проектите на това. Това в момента, който си го говориме, в идеалния случай държавата или там, които командват парада, това не иска това да става. Нали? И се работи в тази посока. Значи целта е да се стигне, нали, не стана това с дигиталната идентичност и портфейла и така, но това, което в момента се работи в повечето държави до известна степен вече е въведено. Че вече ще бъде забранено, ти няма да можеш да влезеш в компютъра си, без да се идентифицираш директно и то истински ти. В момента въвеждаш юзернейм и парола, нали? А това може да е всеки. Ако ти ги дадеш на сестра си твой юзернейм и парола, нали, интернета няма как да знае, че това е тя. Сега, има няколко такива, нали, вече частично, вече на много пластове, вече има аутентикация и идентификация, но тя да речеме за имейл, там да речеме за офис документи, за твоя компютър, за банката. Това са различни профили, които обаче не те идентифицират уникално, специфично само тебе по целия интернет. Идеята е следната, да се знае, ако изобщо ще бъде оставен достъпа до интернет на плебеите, да стане така, че във всеки един момент да се знае плебея на като има достъп до интернета, къде е ходил, какво е правил, какво е писал, кои страници е гледал и така нататък. Това нещо го има в момента неофициално под формата на профили, които са създадени от Google, от Microsoft, нали, на базата на това, че ползваме техните браузъри. И съответно, като ползваме техните браузъри, те следят, нали, какви страници гледаме. Нали, и това нещо, в смисъл, Google има профил на почти всеки човек, който има достъп онлайн. Но не е уникално идентифициран и легално този профил няма все още сила. Тоест, ако, да речеме, държавата иска да ви съди за нещо и да отиде при Google и каже, добре, дай ми профила на този човек. Нали? Google изкара нещо, каже ми, той е. Защото да речем идва от този IP адрес. Но това не е достатъчно доказателство. За твоя IP адрес стоят още 4 човека. Двете са деца, но идеята е, че могат да стоят 50 човека. И може да е всеки, който дойде там и аз влизам в вас, ползвам ти компютъра и това влияе на твоя профил в Google. Така че това не е достатъчно селективна идентификация. Това, което искат властите е, че ти да можеш биометрично да се идентифицираш на всеки апарат, на всяка джаджа, която е около тебе. Затова всички са смарт. Това е, и цялата идея е, че те ще събират информация както от тебе, така, да речем, температура, влажност на въздуха там, нали, които са тия хладилниците, колко често ги зареждаш, какво има в хладилника, това е другото. Нали, всеки иска това да го знае, да ти пускат специфични реклами. И целта е в един момент стигнал там, че твоята дигитална идентичност да бъде винаги с тебе и ти няма да можеш да имаш взаимодействие с средата около тебе, т.е. нещата, които са важни за тебе, няма ти бъде позволено да участваш в това нещо, ако ти не потвърдиш твоята идентичност. И това се опитах да направя в магазини, т.е. по време на COVID. Нали, че ти не можеш да влезеш в магазина да си купиш нещо, без да представиш сертификата, нали, който имаше го и на хартия и така нататък, но целта беше да го има дигитално. Нали, така? Това е първата стъпка. Крайната стъпка е този телефон винаги да е с тебе или ако го оставиш, ако се осмелиш да го оставиш вкъщи, ти излезеш навънка, ти си в една дигитална джунгла, която ти не можеш да изобщо да взаимодействаш с нея, защото тя не възприема анонимни участници. Тя отказва да взаимодейства с тях. Да речеме, влизането в Kaufland ще бъде позволено вече само след сканиране на твоя дигитален паспорт. Защо? Тук има ни кофти, типове, дружба едно, баба не се обичат, правят злоуми в магазина, крадат, може и терористи да страни. Трябва тия хора да ги отсеем. Нали така? Дали имаш пари изобщо, защото ако нямаш пари да влизаш, може да откраднеш. Така, да. Което по принцип е незаконно. Ти нямаш право по закон нямаш право да дискриминираш на базата на финансово състояние. Бедни, не бедни, те имат право да влязат в магазина. Нали, това няма го кажа, защото е незаконно, обаче ще те издължат с някаква друга глупост. Тук има педофили, има какви си хора, нали, ще влязат, някой ще наръга с някакво снощно такова. Трябва да знаем кой влиза в магазин, защото ако стане престъпление, ние знаем със сигурност кой е бил в този магазин по всяко време. Нали така? И вече списъка на заподозрените много се сива. Ще облегчиш държавата, все пак ти искаш тази полиция, тя работи за тебе, какъв си такъв хайдутин, че няма да помагаш на полицията. Какво е това нещо? Да. Това е крайната цел. Значи, вашата идентичност да бъде навсякъде с вас и ако вие откажете да я предоставите там на каквато система я изисква във всеки един момент, дали ще е в магазина, дали ще е в автобуса, дали ще е в взаимодействие с държавните агенции. Ето вече го направиха. Рецептите в аптеката май станаха изцяло електронни и ти не можеш да купиш дори антибиотик без това да се одобри от лекарите. Някой сеща ли се защо стана това цялото нещо? Много бързо излязаха
статии медицински, които показаха, че смъртността от COVID не е от вируса, а последващата, в голяма част от случаите с последствие се развива пневмония, защото вируса потиска имунната система. Иначе, лечението на пневмония е с антибиотици. Обаче държавата не иска вие да можете да ходите да си купувате ефтини антибиотик, да речем от местната аптека или на моксицилин, който ще струва 10 лева кутийката. Държавата иска вие да минавате през държавната каса, където не само ще ви се дава моксицилин, но и вече подлежите и на включване в тези незаконни там тайните експериментални проучвания, които за държавата са много ценни, за фармацевтичните фирми също са много ценни. И ако вие откажете да участвате в тях, това е много лошо за тях. Нали? То е много добре за вас, а много лошо за тях. И това е. Значи целта е вие да бъдете дигитален роб, обаче това ще ви бъде представено като, поне в началото, ще бъде представено като някакви невероятни удобства. Телефона винаги е с вас, вие цъкате на едно копче, хуква там личната лекарка да ви изпише антибиотик такова и да речем седите си вкъщи, лети дрон, пуска ви го на балкона, вие гледате нагоре към дрона, той ви прави, сканира ви ретината, потвърждава, че сте вие и вече транзакцията затворена, изтегна ви стане някакви пари от дигиталната сметка, нали? Всичко е чудесно. Вие не мърдате от вас. Ти само седиш и пиеш уискито и антибиотика лети. Нали? Това ще бъде рекламата. Реалността ще е доста различна. Реалността ще е, не мога да дишам, какво да правим жена, и ми давате водим спешното. Звали спешното, изобщо не иде, тук има 500 човек. И добре, какво правим тогава? Ако не е чак толкова сериозен случай, обадете се на лекарката да му даде антибиотик. Звалите на лекарката, тя телефон не дига. Всичко е електронно. Пише там на някакъв чатбот, той каже, аз не разбирам кой ми говорите. Добре, пишеш го пак, аз не разбирам кой ми говорите. Пак го пишеш и те, това нещо е много неприятно, вие тук това спамирате. Аз ще блокирам акаунта. И сега не можеш с лекарката се свържиш. Но в крайна случай вие се свързвате по някакъв начин, говорите с лекарката, тя праща на аптеката, обаче аптеката ние не работим, или го няма този антибиотик, нали така? Добре, и да речем казват, имат го, обаче дрона не работи и не мога да го изпратим на човека по балкона. Ще да си го взема на ръка, не може. Това тук е един склад, който изобщо никой не може да влиза там и така. И добре, кога да дойде? Там като се оправи дрона, или не може да дойде изобщо, и като се оправи дрона ще дойде. Той човека се мина. Всички се минават. Сега какво са? Няма се прави трагедия за... Това е добре, винаги да минахме така по-доста философски теми, а не толкова, нали, какво предлагаш и какво може да правим? Ние освен хайдуклък пак не виждам нищо друго спасение от това нещо. Обаче сега първо, за антибиотици, които са много такива важни лекарства, има списък на Световната здравна организация, които са за основните лекарства, които трябва да има в една система здравеопазване, за да бъде приета така на развито ниво. Антибиотици са едно от основните лекарства. Значи антибиотик и аспирин във вас винаги трябва да има вкъщи. Винаги. Тези двете неща, събрани заедно, ви пазят от болшинството, от бактериални инфекции, което го прави антибиотика, и аспирина пази от вирусни инфекции. Пък някои от антибиотици, като например от семейството на тетрациклин, доксициклин, миноциклин, оксициклин и така нататък, понеже те са и хинони, те имат и много силен антивирусен ефект. Така че тези антибиотици трябва да имате за няколко месеца във вас запаси и аспирин трябва да имате, защото това е лекарство. На практика с тези лекарства вие горе-долу се оправяте с почти всички болести, с изключение на някаква травма, която да речем се налага за нея хирургична намеса. Всичко останало, антибиотика, аспирина, компирина и така нататък, това нещо би трябвало да могат да помогнат с него. И така, много неща могат да се направят, но трябва да се действа. И не е нужно да се правят всичките неща едновременно. Това, което му трябва човек, живота е нещо доста просто, т.е. оцеляване е доста просто, не означава, че е лесно. Просто имам предвид, че изискванията за оцеляване, особено от гледна точка на болести, не са много. Антибиотици, аспирин, сравнително добра храна, ако имате достъп до качествен протеин, особено от млечен или яйчен произход, качествен хляб, моркови, там съответно някакви източници на неразтворими фибри. И това е смисъл, общо взето това. Сега вече до каква степен човек може да се предпази от другите дигитални изпълнения, които тази система ще се опита да наложи. Това те първо ще се разбере. Не мисля, че ще мине на умера, просто причина, че е много нестабилна тази система. Тя вече се видя. Най-малки тук магнитни бури създадаха такива смутове, поне в Америка. Аз нямам, моят телефон 2 дни не работи, което може би са добри новини.
Тоест, колкото и да е напреднала тази система, колкото и да са запазени тия там нали, центровете, където е сървър хостинга и така нататък, една сравнително не мека, но така от средно ниво, под средно ниво магнитна буря, успя да разкаже играта на цялата система и на Канада, и на Северна Америка, и мисля, до две степени на западноевропейски държави. Така че докато това не се оправи, нали, винаги има шанс, че ще дойде една от по-големите магнитни бури, което между прочим е станало, който ще почне прата статия в Канада, където 80-те години е ударила така по-сериозна магнитна буря и всичко се е върнало в средните векове в продължение може би 2 седмици, докато възстановят електроснабдяване, нали, след това банковата система и така нататък. Така че добрите новини са, че тази система, която се опитва да ни пороби, да прави дигитални робове, тя е изключително уязвима към елементарни атаки от аналоговия свят, това в който ние живеем. И може би, след се вика Слънцето, може в един момент се окаже, че има някакъв вид съзнание там и че пази Земята от такива прекалено възгордяли се паразити двукраки, да си въобразява, че света е техен и че може да си прави каквото си искате. Ако погледнеш историята, нали, на Земята, поне колкото виждаме от геологичните изследвания и от археологичните, периодично Земята била сполетявана от такива много сериозни магнитни бури, които просто правят такъв рестартиране, зануляване, точно което се опитат да направят на нас. Обаче е истинско зануляване. Там няма богат, беден и тъна. Да, има такива приспособими айдуци, които са готови, съмняват се във всичко, готови са с храната и с антибиотиците, с ракията и евентуално, нали, с нещо, което пуца. И оттам нататък това те прави тебе елит. Нали? А не, че живееш някакъв замък там и ядеш някакви породисти коне, деца са толкова вече изродени, че им се чупат краката, речем, като пробягат едно състезание от 2 км, а струват милиони евра. Така, добри новини са това нещо. Просто стойте близо до аналоговия свят. Това е истината и оттам идва знанието. А другото, което като стана дума за дигиталното, не се представите изобщо за изкуствения интелект. Първо мога да ви пратя статия на едно наше момче Руснак, който завърши в Русия, но след това отишъл в Америка да прави пари, разбира се, физик и математик, който има теорема, с която доказва, че само човешкият мозък може да създава ново знание. Никакви комбинации от дигитални компютри не могат да създадат ново знание. Тоест, компютърът е много ефективен в това, което знанието вече го има, да го комбинира по някакви начини, нали, да го рециклира и така нататък. Но в един момент това знание се изчерпва, защото света постоянно, аналоговия свят постоянно се променя. И на практика ролята на човешкия мозък е постоянно да излича ново знание от света, континуум, или както искаме да го наречем, от реалността, и това знание да го прилага, за да оцелява. Компютърът това не може да го направи. Не е способен. Доказуемо математически, че не е способен. Но това, което може да направи, е много добър в падарстването. Нали? С други думи, да се създаде една система, която да падари хората, вече затворени в един дигитален концлагер. Но, дори да е много добър, пак повтарям, много е уязвим този компютър и може нали, да подлежи на замерене с камъни, нали, на даване на късо, на магнитни бури и на всякакви други неща. Но за да ги постигнете тия неща, трябва да бъдете айдуци, трябва да има антибиотици вкъщи, компирини, аналгини, аспирини, нали, там добра храна, хора, които са надежни около вас. Значи, тоталната изолация също не е добра. В природата изолацията обикновено води до смърт. Тоест, едно животно почва да се изолира от другите, обикновено усеща, че идва края. Така. Както котките, не ги виждаш, как не виждаш, те се скриват някакси, за да не ги някой. Да не ги видиш. Те си взимат с Богом там, даже то се вижда. Те имат вече погледи, почва да гасне, както се казва. Вижда се едно животно, което вече е на път и смисъл си отива. И така, това е натуралният начин. Но идеята е, че ако се държите, нали, с достатъчно група около вас хора, не повече от 10 човек, защото тогава вече става патаклама, може и до бой да се стигне. Това е достатъчно, може би, за оцеляване. Големите групи имат една теория в археологията, антропологията, нарича се числото на Дънбар. И е показано, че във Фейсбук повечето хора, средното ниво на приятели, в кавички приятели, е около 150 човека. Средното говоря. Има много полярни хора, нали, но дори не полярни са около 150 човека. И това е в антропологията, това число се забравя, че повечето примитивни племена не надвишават числото 150. Просто това е на практика кръга, който може да поддържа вашия мозък като близки връзки, като близки същества. Приятели там, роднини, нали, любовници, както викаш Торо Колев едно време, коли, къщи, любовници, да. 150. Това е числото на Дънбар.
около 150 човека около вас това е вашето село, както е било едно време, и това е предостатъчно за оцеляване. Не ви трябва повече. Нали? Оттам нататък вече като фактор от 3 може да се намалява, делено на 3 е 50. 50 човека е една по-такава добре позната група, на които може да си има повече доверие, после пак на 30 дали става около 15, това обикновено е вашето семейство, като казвам семейство не само жена и деца, но речеме сестри, братя, братовчери и така нататък. И когато разделите още на 3, това обикновено е вашето семейство директно, т.е. вие, партньора ви и евентуално децата. Това са 5 човека. Да, добре, стана тук. Обикновено изместихме, но по-философска тема стана днеска. Надявам се да е интересна. Аз имах такива кратки въпроси на една тема, да върнем малко по стандарта, който преди беше по-така на здравни теми, да говорим и за процесите в тялото. Вълнуваше ме нещо, какво е твоето мнение за, което Рей Пит е казал, за едно дишане на един руснак, който е Бутейко, който в момента той е от украински произход, за да бъдем политкоректни. Да. Но все пак е руснак, не? Но и от двете, нали? Тоест, не е обиден, ако някой ни слуша, ни гледа на такова, няма обидени. Тоест и така, имаме и от двете, нали? Как ти можеш да кажеш за това дишане като информация? Аз нарочно така прочел съм малко, но искам да чуя, нали, ти какво ще кажеш и публиката. Така съвсем лъжки задавам въпроса. Аз съм привърженик на хапчета по принцип, защото то може това да се имитира с хапчета, но за хората, които искат да си дишат, нали, това нещо, цялата идея на този метод е, че трябва да се предотврати прекалената загуба на въглероден двуокис, която медицината смята, с тебе сме говорили това преди, го смята за отпадъчен продукт, но изобщо не е така. Въглероден двуокис е изключително важен регулаторен механизъм в човешкото тяло и една от ролите му, само момент, само да погледнеш къде се звъни. Значи една от неговите основни роли е това, че ако не се произвежда достатъчно въглероден двуокис, се получава състояние на псевдохипоксия. Тоест, въпреки че вие дишате, имате, да речем, ако приемем, че имате хемоглобин, нямате недостиг на желязо, нали, кръвта си е добре произведени, добър брой на червени кръвни телца, достатъчно количество хемоглобин, това свързва кислород, нали, и го циркулира с кръвта около органите, но този кислород, за да бъде оставен в тъканите, където на практика трябва, където тъката има нужда от него, за да извърши този окислителен метаболизъм, отделянето на кислорода от хемоглобина може да стане само в присъствието на въглероден двуокис. С други думи, ако вие не произвеждате въглероден двуокис или сте го изгубили чрез прекалено много дишане през устата или прекалено бързо дишане, тогава се получава сравнителен недостиг на въглероден двуокис в клетката и когато хемоглобина минава около тези клетки, нали, той носи със себе си кислород, този кислород не може да бъде освободен да влезе в клетката. И се получава едно циркулиране, един празен цикъл, който може да се види. Значи хора, които, ако си купите от тези пулс оксиметри се наричат, които слагате на пръста, в болниците ги имат. Така, това нещо, ако, нали, го сложите на пръста и започнете да дишате бързо, ще видите, че след време, ако да речеме концентрацията на кислород, ако насищането на хемоглобина с кислород, да речеме, когато се започне е около 97%, ако започнете да дишате бързо и плитко, след около една минута това ще стане на 99%. И повече хора ще кажат, чудесно, значи повече кислород. Това, че имате повече, причината, че имате се покачило насищането с кислород, е защото кислород не може да бъде освободен от хемоглобина заради липсата на въглероден двуокис. И така, че когато имате високо ниво на насищане на кислород в хемоглобина, това не винаги е добър знак. Ако сложите пулс оксиметър на труп, там насищането ще е 100%. Защо? Понеже няма клетъчната активност, кислорода, който е на хемоглобина и още стои в кръвта, той не е използван. И на практика това е, когато е, да речем, 90% или 100%, това не е добър знак. Обикновено не е добър. Трябва да е между 97 и 93. Даже ако е по-ниско, тогава вече обаче започват други неща. Ако е много ниско, тогава може да има проблеми с белия дроб, може да имате анемия, т.е. да няма кислород, защото не може да се съдържи в кръвта. Нали? Това също е вариант. Така че не е достатъчно информацията от този оксиметър, не е достатъчно сама по себе си да ви каже дали сте в добро здраве или не, но когато стойността е над 95%,
но е под 100, обикновено това е добрия диапазон. Извинявам между 93 и 95. Над 95, отивайки към 100, ситуацията вече отива към явно се получава хипервентилация, която води до така наречената хипокапния, което означава ниски нива на въглероден двуокис в тялото. И на практика целта на Ботейко е да задържите по-голяма част от този въглероден двуокис, който е произведен в резултат на окисителен метаболизъм, да го задържите в клетките си, защото колкото повече въглероден двуокис има, толкова повече кислород ще може да бъде освободен и ще бъде подобрено насищането на тези клетки с кислород, което е целта. Защото няма ли кислород, не може да има окисителен метаболизъм. Мисля, това е ясно на всички. Но за да бъде постигнат за да бъде изобщо доставен кислород до клетката, затова е нужно достатъчно количество въглероден двуокис. А ние имаме тенденция да го губим, защото дишаме през устата, дишаме прекалено често или да речем прекалено очистено, напрягаме се, в смисъл, нали, извършим някаква физическа дейност, където дишаме през устата. И е показано, че когато се диша през устата, се губи много повече въглероден двуокис, отколкото когато се диша през носа. Това е първото нещо. Значи трябва устата да бъде. Това е добър, как да кажа, добра препоръка в преки и преносния смисъл. Дръжте си устата затворена. И дишате през носа. Няма как да говорите през носа, но дишате през носа. И метод на Ботейко е на практика да се държи носа, т.е. да се издиша, да се поеме дъх, да се затвори, нали, устата и носа, да се държи известно време, да се натрупа въглероден двуокис, защото когато не го издиша, той се натрупва, след това бавно да се издиша и това да се повтори около 10 пъти. Има няколко там фази. Мисля, че едната беше стабилна, другата беше активна, но и цялата идея се свежда до това, че трябва да се повиши задържането на въглероден двуокис в тялото. И има много методи това да бъде направено. Вие просто можете да си задържите дъха и да държите, докато вече започне да се чувствате задушавате и след това да допустите да дишате наново. Стига това дишане да стане през носа, както вдишването, така и издишването. Не е нужно да следвате някакви много специални методи на Ботейко. Нали, може би за да се задържа повече въглероден двуокис по неговия метод, но има много такива методи. Йогите имат подобни методи за дишане. Аз на време тренирах кунг-фу, когато бях в гимназията. И ние имахме един метод, който е може би почти същия. Единствената разлика е, че там се дишаше през едната ноздра и се издишаше през другата. Пак устата е затворена и няма задържане толкова нали, не се задържа дъха, но понеже едната ноздра, когато се диша само през нея, капацитетът не е достатъчно голям да издиша много на практика въглероден двуокис, това изкуствено допринася до задържането му. Понеже нали, самия обема, т.е. диаметъра на ноздрата не е толкова голям, колкото на две заедно. И на практика, ако запушите носа и вдишвате и след това запушвате тази ноздра и след това издишате през другата, целият процес на дишането е много по-бавен и се стига до задържане на въглероден двуокис в тялото. Но целта е, нали, както казахме, на практика ползите са не от самото дишане, а от това, че се увеличават нивата на вътреклетъчните нива на въглероден двуокис, което е нещо много важно. Рейпите писа също много за него. Има маски специални, които имитират на практика живеене на височина. Ние сте ходим на Белмекен, обаче който не може на Белмекен или не иска, или не може да речем болел краката или някакви там болести, си купуват тия маски, те имитират на практика това, което един алпинист изпитва в планината. Продават се навсякъде. Някои от тях са фалшиви, но цялата идея е същата. Затормозяват до степен дишането, забавят потока на вдишване и на издишване и по този начин задържате повече въглероден двуокис. Има фармакологични начини това да се направи. Един от най-важните кофактори за увеличаването на въглероден двуокис в тялото е витамин B1. Има едно лекарство, алпинистите го ползват много, в България го няма, но се продава в Гърция, в Турция, там на разни страни около нас, нарича се ацетазоламид. И това лекарство, един от основни му ефект е, че на практика инхибира разпадането на въглеродния двуокис в тялото. Тоест, освен че го издишвате, въглероден двуокис в тялото може да се разпадне на бикарбонат и на вода. И този процес, на практика, ако се затормози, ако се инхибира този ензим, наречен карбоанхидраза или карбонична анхидраза, започва да се натрупва въглероден двуокис. И на практика с това нещо имитирате дишането на Ботейко. Така че може да се постигне и фармакологично. Значи няколко клинични проучвания показаха, че витамин B1, още познат като тиамин, не само, че е кофактор за създаването на въглероден двуокис от глюкоза, ами също така, също като лекарство ацетазоламид, блокира деградацията на въглеродния двуокис.
Така че просто едни сравнително невисоки дози на витамин В1, като казвам невисоки, те се водят за фармакологични, но всъщност не са, защото има стари проучвания, които се показват, че между 100 и 300 мг витамин В1 на ден не е фармакологична доза и даже в повечето случаи се оказва, че хората са в дефицит, въпреки че кръвните тестове показват, че не са в дефицит. Едни такива дози от витамин В1 постигат същия ефект като дишането на ботейко, и този ефект продължава може би 24 часа, докато на ботейко цялото нещо, то работи докато го практикувате, което обикновено е може би час-два, или да го кажем, но първо това цялото време си го спестявате, нали? Второ, ефекта продължава 24 часа, когато е фармакологичен. Така че фармакологията има някакви предимства. Нали? Все пак трябва да се обърне внимание и на химията. Да. И все пак, да. Това беше, понеже и разговора напредва, това много е вълнува, защото наистина бяхме доста доволни. Като заговорихме за витамините и за изследванията и с това, което се постигнахме с така едни експерименти, пак с онкологични с едни тумори, и така ти да може би да разкажеш малко, защото тя стана, доколкото прецениш, че нали, може да кажем на нашата публика. Защото резултатите бяха потресаващи. Има сега нови резултати от друго проучване, което аз още не съм го обявил, но има още по-потресаващи резултати, където има излекуване на две от животните с един аналог на аспирина. Има излекуване в рамките на една седмица. Говоря за тотално излекуване, както нали, за първото проучване, но там имаше да речем едни периоди, в които в началото тумора растеше, после нали, главоломно падна, после една от мишките растеше много, пък накрая на нея падна, нали, накрая беше пълно излекуване на всичките. Тук, с един от аналозите на аспирина, който е много по-силен от аспирина, изобщо нямаше растеж на тумора. Директно започна спадане на две от мишките. На една имаше нещо така, като едно плах опит за растеж и след това пак главоломно надолу. И в момента и трите мишки, които са с този аналог на аспирина, те са по 3 на група, и трите мишки вече са тотално излекувани. Значи вече това се потвърди, че работи, поне с този тумор, който е човешки тумор. Просто е присъден на мишка. И затова е много има много по-голям релевантност за хората, отколкото стандартните експерименти, които даже ние продължаваме да правим в БАН, които са с изцяло мишешки тумор. Тоест, нали, там ще е хубаво и там да има резултат. Даже аз мисля да го пробваме и там, защото ако има резултат върху тумор, който си изцяло мишешки, има резултат върху човешки тумор и пробваме и това са различни видове животни. И просто ако това се повтори с няколко други различни видове тумори в различни животни, тогава става много трудно да се оспори, защото в момента критиката, която получаваме, голямата работа, излекува си го в мишки. Не, то не е в мишки, то е човешки тумор. Нали, в мишки. И нали, това половината от критиката отпада. Сега остава критиката, че нали, казва, добре, то обаче е само един вид тумор. Пробвай с други видове. И аз това ще го направя. Нали? Сега обаче все още налучквам оптималните дози на аспирин, на витамините вече ги знаем оптималните и на аспирина не знаем. Сега обаче този налог нов на аспирина, който го проверявам, той до сега с него опити почти няма. Има един стари опити с ревматичен артрит, където показва, че в дози 10 пъти по-малки от аспирина има абсолютно същите ефекти. С други думи е 10 пъти по-силен от аспирина. И другото, което е, че ефектите на този нот на аспирина са главозамайващо бързи. Значи, това проучване, което беше с болната ревматичен артрит, артрита изчезва в рамките на 24 часа. Поне подуванията и болките в ставите. Този аналог сега го проверяваме заедно с другите. Остава си протокола с витамини и аспирин, това ще продължи да се тества. Обаче след това ще добави още една група, която е с този аналог на аспирина. И сега започваме вече проверка в други туморни типове, на мозъка, на панкреаса, на меланома, да речем, това са смъртоносни тумори, както повечето слушатели знаят. Всичките ще бъдат човешки, нали, просто ще бъдат присъдени на мишки, защото това е организъм. Нямаме право да експериментираме се още върху хора. Но натам отиват нещата. Нали, ако това се потвърди в 3-4 туморни модела, 3-4 различни вида животни, нали, 3-4, как да кажа, особено с различни терапии, които обаче имат един и същи механизъм на действие. Говоряки за ботейко, всичките тези неща, които са трите витамина плюс аспирина, те имат няколко механизма, но основният е ускоряването на окислителния метаболизъм и може би най-важното – увеличаването на производството на въглероден двуокис и инхибирането на неговата деградация. С други думи, комбинация от, да речеме, приемането на хормон на щитовидната жлеза, който увеличава метаболизма, и на лекарство ацетазоламид, което забавя разпадането на въглероден двуокис. И другия вариант е комбинацията на приемане, да речем, на Т3 с дишането на ботейко. Това, което в момента Ботейко прави до голяма степен, ние го прилагаме също фармакологично,
и има невероятни ефекти до сега и то говоря за тотално лечение на рак. То може би даже когато е човешки тумор присъден на животно е още по-интересно, защото това са различни видове. Би трябвало този тумор да не може да изчезне, защото организма на мишката няма как да се справи с чужди клетки. Тя или ги напада и ги унищожава, ако има имунна система, те са с потисната имунна система, защото нали, за да го няма това нападане, те са имунокомпрометирани, още нещо, което не е интересно. Или този тумор унищожава самата мишка. Това са двете опции, когато няма намеса с лекарства. Другото много важно нещо е, че тази интервенция работи при тотално имунокомпрометирани мишки. Нещо от рода на мишешки еквивалент на хора с спин. Тоест, това са хора, които са организми, които са изключително уязвими. Те, по принцип, хора в напреднала фаза на спин, тях една чаша вода може да ги затрие. Те са с толкова ниско ниво на производство на енергия и те на практика накрая от това умират. От един процес, нарича се катексия, който, ако се вижда човек в напреднала фаза на рак, те са кожа и кости. Това е катексията. И това се получава от недостиг на енергия. Тялото не може да се поддържа, защото му трябва енергия. Та идеята е, че след като на тези изключително крехки и уязвими и едва ли не зели дали организми, които и вода може да ги затрие, след като тази интервенция не само, че ги излекува, но не предизвика абсолютно никакви странични ефекти, това е още по-голям, още по-важно, защото нали, друга критика, която получаваме е добре, но то сега ясно и ние имаме една химиотерапия, която избива тумора в рамките на една седмица. Това, което не ти казва, че обикновено го бива и човек. Нали? Да. Но това са подробности, Георги. Стига се заяжда. Това е обикновено коментара. Но нашето нещо не убива животното, обаче и даже не го и убива тумора, защото се направиха тестове и за така наречената цитотоксичност или клетъчна токсичност и няма такава. И тези няколко клози, с които вече обменям нали, така, имейли и съобщения по социалните мрежи, те не знаят как да го обяснят това, защото в тяхната теория или тумора трябва да бъде убит директно, което на практика в момента с цялата химиотерапия, радиотерапия и хирургията все още на този принцип. Вече има и по-нови лекарства, които стимулират имунната система, но все още идеята е, че дори да стимулира имунната система ще убие рака. Цялата идея, това е война. И това е директно свързано с цялата нагласа на това, което е на нашето политическо и социално-икономическо уреждане като общество, е, че ние постоянно сме в състояние на война. Дали ще е с някоя там страна, няма да изпоменавам името, дали ще е срещу вируса, дали ще е срещу рака, срещу нещо, някаква война, която е екзистенциална, с други думи, плебеи, или се скъсвате от работа и даете пари, или ще измреме. Ама в един момент се оказа, че само плебеите мрът, а тия ето нали, го дрънкат тия неща, не мрът, живеят си там, живуркат си, за тях винаги има нали, блага. Та идеята е, че това нещо за сега работи, онколозите са в шах, не знаят как да го обяснят, и ако това продължи да работи в други организми, в други тумори, вече има заявки от много сериозни клиники в Америка, които се казват, давай това да го пробваме тук, защото ситуацията е страшна. Значи, да, знаем, че ще ядосваме много важни хора, обаче ако успеем бързо да излекуваме там 5-600 хиляда човека, това нещо, тая новина ще плъзне по света и не може да бъде спряна. А всичките тия неща, които използваме за цялото това нещо, те са толкова ефтини и ги има по целия свят, че те практически не могат да бъдат спрени. Да, може да се прокара закон, да се каже така и така, отутре ще намалиме дозите на витамин B1, B3 там и на това, че не можеш да купиш повече от колко си. Но това нали, легално може да бъде спрян, практически не може. Нали, както аспирина. Ако утре нали, аспирин го бъде легален, да, де-факто ще го има това навсякъде. И това е наистина, може би, най-доброто в цялата история, че двете са, че няма токсичност, нали, работи за сега, няма токсичност и до известна степен не може да бъде спряно от хора, които, да речем, биха се опитали да го спрат, защото на тях така не им отърва плебеите да са здрави и да се лекуват и да не мрат от рак. Да. Ето тук като заговорихме, ето тук някой аз да кажа, примерно аз, което тествам също така за хората интересно правя, тук не е на принципа на научно, но така кейс-стъдите с културисти, с компирина, аз самия го тествах, направих пост, който великденски, т.е. спрях това, което религията изисква, да спреш всички животински продукти и наливах и само компирин. До този момент, колкото и да говорехме, не бях мотивиран, съчетах го така с поста, емдах така малко, което много хубаво нещо открих, арабите много те уважават за това нещо, че правиш религиозен пост, изведнъж ще се им дигаш очите, но наистина това нещо също Рей Пит е бил прав, защото наистина тук има протеин и просто го уверявам, и културисти го вземат и казват, пич, това е наистина добре, това може да ни промени изцяло
така да ни промени подготовката. Реално, това в един момент отваря ни неподозиран свят. И това да, кетокиселини, т.е. които се превръщат това в протеин. Да. Те знаем, те пак са нещо много, нещо много непопулярно. Тоест, малко е писано за тях, не са станали много интересни тук, нали. Вика, нас тук ни чеше егото, дали да правим такива уникални неща. Да. Ще ти кажа, причината е, че не са много приятни на вкус. И дори някой да се беше сетил да ги направи на добавка, е много трудно вкушението им да ги направи. Те ще трябва да бъдат на прах, нали така? И в смисъл, количествата няма да са малки. На практика, за да направи това като добавка, то трябва да бъде на прах, нали? Както речем, сега може да купиш нормален протеин, но вкусът е отвратителен. И това много трудно може да се замаскира, но го има, понеже в картофа ги има тези едни вещества, които, нали, картофа, все пак целта му, нали, е да бъде като всяко растение, това са му семената на практика, и да бъде изяден и разпространен. Има неща, които до известна степен този вкус го притъпява, така че при животните и хората много не го усещаме този вкус. Но изолираните кетокиселини, те са сравнително силни киселини и не са приятни, когато ги сложиш в устата, независимо каква есенция или какъв вкусител сложиш. На този етап това също, аз съм го задействал, има възможност, това са едни лиофилизатори големи производители, може да се, обаче реално, може би все още на този етап дори по-експериментално, защото така че малко хора се интересуват, може би все пак сок още все пак звучи по-добре, могат да бъдат лиофилизирани, но ще оставя този около 10% и могат да се довкусяват, но това е, че ако наистина много, да се вика, тръгне, да се вика, как викаш, и малвата, че това наистина хубаво си заслужава, т.е. да се някакви много по-големи количества да се прави. За момента целта е да се даде нещо, което народът го има навсякъде, а всеки има компюр. Не така? Тоест има достъп до компюр. И е сравнително ефтино. Ай сега да ни даваме идеи, че гледат утре как се скочи цената на картофите и ще кажат, вие сте виновни. Но, да. Да. И друго, което какво да си говорихме нещо, да кажем, че така пак едно нещо сме задействали, понеже тук доста време вече пак говорим, да се върнем на политиката, всъщност доставките, които правим от Америка, стават все по-трудни и ти можеш да потвърдиш не само за България, за цяла Европа, което мене абсолютно ме... за целия свят. Въпреки, че се борим, но дори аз пак не мога да го разбера, защото всъщност ние имаме сме партньори, да кажем, врага е ясен, ето там не го казват такова, нали, с него окей, няма да правим нищо. Ние помежду си вече не може да работим и затрудненията стават много сериозни. Има нива на партньорство, ние не сме на това ниво, което е, но дори с големите партньори на Америка, като например Англия и Канада, има невероятни проблеми. Значи аз вече съм спрял доставките с DHL до Канада, защото DHL, от как прокараха едни закони миналата година, беше, че преди имаше едни нива на необмитяване. Значи ако колета е под 22 евро, нали, че с обявена стойност и това минава, айде може да се зададат нещо, но там ще се плати някаква малка глоба, но обикновено нещата минават, нали, повечето минават. Прокарах един закон, може би 2022 година беше, където казах от 1 юли 2022 всичко подлежи на обмитяване, независимо колко е ниска стойността. И това означава, че икономиката е зле. След като почват да гонят разни колетчета, дето ние си ги изпращаме аз ти, които, нали, някои за някои хора са големи, но като цяло са нищожни, сравнени с това като обема на поща. След като започнаха да гонят всяки колетче, значи ситуацията икономически е зле и започва да щаването на народа. И това става във всички държави, до които аз изпращам колети. До абсолютно всички. Имам клиенти в Австралия, в Южна Африка, в Нова Зеландия, цяла Европа, в Канада, в Латинска Америка. Навсякъде в момента митницата до такава степен затегната, че изпращането с експресните колети, което е DHL обикновено, е вече невъзможно. Аз съм спрял доставките с DHL до почти всички страни и на път съм вече да го направя с България, защото, както вече ти можеш да потвърдиш, имаш директен опит с българските митници, веднага почва едно заяждане, те си искат там едни пари, които това ти дори им покажеш документ, с който доказваш, че това нещо не струва някакви кой знае пари, ще измисли една, какво беше, обработка на документи, такса, не знам какво, и в един момент се получава, че освен, че цените са високи, защото се произвеждат по добавките тук, добавя се митницата, която е таксата и най-важното, почват да бавят нещата и понякога дори ги и конфискуват. В началото си говорихме с тебе, че значи, ако се прави бизнес, т.е. ако се внасят добавки в България и се продават на достатъчно голям брой хора, единственият рентабилен начин е това да стане чрез производство в България. Обаче при някой ден, когато това го гледахме с тебе, търсихме там, нали, доставчици на суровини и нямаше много. Тоест, може би щяхме да може да правим 2-3 продукта. И затова решихме да правим внос
с идеята, че в един момент ще почне да се прави производство на местно ниво. И понеже вече вносът става първо невъзможен, второ инфлацията расте, аз не искам да дигам цени, и все пак за да върви бизнес, цените са високи за българите, т.е. нали, трябва да има, да се вика, цените поне трябва да не растат, а аз няма как да не ги дигна. Се стига от това, че трябва да се произвежда нещо на местно ниво. И доколкото разбирам, ти си намерил суровини за голяма част от продуктите, и вече могат да се правят добавки много подобни на тези на Idea Labs с суровини, които са намерени т.е. производството е на местно ниво. Няма нужда от внос. Няма независимо от митница, независимо, нали, от бюрокрация и така нататък. Т.е. могат да се купуват неща, които са почти същите като на Idea Labs, но са произведени в България. Това е. И в един момент, в смисъл, нали, ще продължим вноса, доколкото можем да го издържим, но усещаме, че каранчето се затяга и трябва да се мине към работа производство на местно ниво. Поне на по-масовите неща да може тук като с цел да поевтиниме малко и да може да бъде и да няма и чакане. И реално това са едни главоболия, които в смисъл всеки път е едно треперене, което дори лично за мен е стрес. Окей, искаш да се свърши работа, но това аз ако мога да си намаля този стрес, също ще бъде ми доста, защото просто... Най-важното, стрес за клиента. Ти си обещава нещо един клиент, той не знае дали ще го получи, защото митницата утре може да ти каже, знаеш какво, не ми хареса как ми се заяждаш тук, знаеш какво, изобщо няма да искам тарифата. Ние ще го приберем този колет и я ходи се оплаквай. И това е. Да. И за съжаление да кажем, някакво време вярвахме, че може да нещо да се подобри, но тенденцията върви на зле и това още телеразговор, който водим е такъв... На разцепване на лагери, които, ако не си в лагера, просто отвънка много трудно ще влизат неща. Как да влезе и той в един момент, просто може би това е най-доброто решение, което беше без да е компромис с качеството, знаеш, ние имаме възможност, всичко може да се проверява тук, т.е. няма да правим никакъв компромис с качеството, т.е. да е по-лошо от това, което е по никакъв начин с тези лаборатории, които имаме, което може да правим, така че това нещо със сигурност може да го проверим и да го докажем. Така че трябва и за мен, и за тук за клиентите, които има и да няма чакане, така че това е нещо, което просто вече му дойде времето. Дойде му времето и значи дори ние да не искаме да дойде на времето, вече ни принуждават, така че няма много въпрос на избор. Аз пак казвам, това не е само за България. Аз до такава степен вече съм и този проблем станали с митницата, че единството, което работи до момента и се надявам, нали, не знам доколко ще продължи, е обикновената поща, която не е опция за България, защото няма 3 месеца до един колет. И ние с това го проверихме. Аз даже слагах GPS, тракъри, въкъри и така нататък. Да, колета всъщност му отнема 2 седмици, може би да стигне до България, после потъва някъде, нали? И накрая, като ти го донесат с един печат, който не се вижда дата на него, кога е сложен, и понякога, нали, накъсан, вътре отваряне и така нататък, и пише колета получи в този вид. Нали така? С DHL е единственият рентабилен начин, но DHL, понеже го знаят това нещо, и като монополисти на пазара, на целия европейски пазар, DHL започват вече да гонят всеки за пари, нали? И съответно и за връзки до известна степен, защото в един момент, нали, ако се опитате да вземат по-голяма сума, ти не можеш да си я позволиш и нали, кажеш, нали, няма да ги платя, отговорът ще ние ще го вземем. И няма какво да се направи в този случай. И така, значи и клиента гори, и ти гориш, и аз горя, а най-важното е, че клиента е разочарован. И всъщност е стрес за всички, но неприятно усещане, което мисля, че по този начин ще успеем до някъде да елиминираме и така, което все пак е някакво решение, цвикат за наши хора, нали? Натам трябва да се работи. Търговията на нещо време може да се върти, само ако производство има поне частично на местно ниво. А ако всичко зависи от внос, това работеше, когато света беше глобалистичен. Но пандемията това го разби и в момента нещата се отиват на едни лагери, където, нали, всеки е враждебен към другия и вече търговията на световно ниво е много тегава, не е както едно време. Да, абсолютно е така и проблеми и така. Така че това е една така като анонс, също казахме и много интересни неща и за всичките неща, с които се занимаваме, така че се надяваме да бъдем, нали, нещо да кажем положително, т.е. накрая може да кажем, че все пак има надежда. Надежда винаги има. Трябва обаче да има енергия за адаптация и нещо, което значи видях, един човек наскоро се запали в Ню Йорк в знак на протест, не знам защо го направи, предполагам, че и той беше отчаян и той има много интересен блог, който може да ти го прата. Нарича се докладите на Понзи. Има една такава система Понзи, която е пирамидална схема, да.
И този човек е един от малкото, които до ден днешен виждам, дори уж между политици, между известни хора, които уж знаят как стоят нещата. Всички са разделени на лагери. Тръмп е добър, Байден е лош и обратното, нали, Путин е лош, Путин добър, Зеленски лош. В един момент този човек, ако погледнете блога и прочетете с доста доказателства, той каза всичките са заедно. Всичките са заедно. Цялата идея е следната. Целта е да бъдете превърнати обратно в феодалните крепостни селени. Просто ще бъдете в момента много по-ефективно, как да кажа, падарствани, защото има доста напредни технологии, там изкуствен интелект, той не е правилно да нарича изкуствен интелект, но има тая способност да бъде много ефективен полицай, дигитален, да следи и там, който наруши правилата и така нататък. Това го може. И натам се отива. И той, значи, неговия блог, който казва, че хора, дръжте се един за друг, защото само това е изхода от цялата тази ситуация. Хубавото е, че тия хора, които ни управляват, да ги мислим за толкова велики, толкова способни и така нататък, всъщност са едни от най-тъпите от гледна точка на коефициент на интелигентност от цялото общество. И тях много ги е страх от това нещо. И може би затова толкова се бута това нещо да се въведе толкова бързо, което според мен е комбинацията от тази тъпота и неспособност да се види кога едно нещо прекалено се насилва, мисля, че ще доведе до разпада на това цялото нещо, но разпад не означава непременно добър резултат. Може да се мине през един катаклизъм, нали, който докато се разпадне тази гнила структура и падайки да, нали, след се вика със себе си да получи други хора. Така че доколкото можете, сдобрете се с хората около вас, не с всички, не е нужда да правите някакви неимоверни усилия, никой прекалено с си Богу не е драг. Който много ви лази по нервите и не ви черпи с ракия, мисля, че всички съгласим, че този човек може да го отпише така там вашия бележник. Стягайте селските къщи. Точно така. Да, много е важно. Това, между прочим, много добър аргумент и коментар. Трябва да имате, да си вика, една втора база, която ако нещо стане в града, дали повечето от нас живее в града, да имате къде да отидете. И тя не е само като втора база. Живота на село, малко или много, понеже там населението, понеже сте много близо до земята и живота е много аналогов, някак се сближава хората. Един ще има домати, друг ще има компирин, трети ще има кокошки и така нататък. Бързо става една така диференциация на труда и заедно оцеляват. И има производство на храна и не зависите от никой, освен майката природа, а тя обикновено обича смелите и адаптивните. Тия, дето се крият много по градовете и си правят пластични операции и се казват да живеят вечно, напоследък много измряха. И когато се вижда, че не са вечни, не са всезнаещи и не са толкова велики, колкото ние се опасявахме, че са. Така? Да. Аз мисля, че това е достатъчно. Вече ще мислим пак някоя тема. Нали? Трудно вече намираме. Днеска пофилософствахме. Да. Доста така интересно. Казахме конкретни някакви неща. Да, продължават експериментите и с хора, и с животни и така нататък. Чакайте включване. Това е. Както каже, работи се. Работи се. И понеже много политици казват работи се и докато ги оставят на мир и с 6 месеца го оставим, пак работи се. Вече имаме резултати. Показани са и сега се работи за по-добри резултати. Точно така. И сега тук вече трябва все пак да се внимава, да се стои пак под радара, защото пък някой може това, Това е положението. Който трябва да се внимава и за това нещо. Да. Трябва да се внимава и пазете си, значи да знаете, да се обръща много внимание на колите. Има една стара българска поговорка, жена и кола не ги ли опъш, ще изневерят. Така че грижете се и за двете, да са в добро здраве, в добро състояние, защото от тях зависи много. И вашето здраве, и оцеляване, и благоденствието на обществото зависи много от колата и от жената. И от децата, разбира се. Само накратко, така като журналистически блиц въпрос, за или против електромобилите, има ли бъдеще в тях? Изключително против. Това е технология, която е стара, тя е пробвана още началото на 20 век. General Electric имат много известна кола. Дори самия Тесла, Никола Тесла е бил против електромобилите. Не защото не ги е харесал, защото като КПД, като цена на производство и като способности, от гледна точка на едно високо развито интегрирано общество, той е смятал, че просто не са рентабилни. Той е смятал, че електромобилите, изобщо машините с електричество, те са подходящи за много къси разстояния в много високо концентрирано население градове и то в много такива ограничени сфери на живота. Предимно в индустрията. И те не случайно от тогава се използват предимно там.
Не си мислете, че на времето, когато големите автомобилни производители, когато са били във възхода си, че те не са си направили сметката и не са ги пробвали тия неща и не са направили една калкулация, кое си струва, колко и така нататък. Не са се променили много нещата от гледна точка на цена за производство на електромобили. Значи тия електромобили не могат да си изплатят въглеродните кредити, които са отишли в тяхното производство за поне 3 живота, които имат до сега. Те са обикновено около 10 години на електрически коли, или поне батерията. Дори само батерията да вземе. Това означава, че технологията за производство на електрически коли все още е толкова скъпа, че те са в пъти по-лоши за средата, защото все пак отиват ресурси, които са все още горива, такива изкопаеми и така нататък за производството. Тая енергия трябва да дойде от някъде. Тя не идва от вятърни мелници, от слънчеви батерии. Вятърни мелници и слънчеви батерии не са достатъчни за производство на електрически коли. Трябва интензивно производство на електроенергия, което до момента може да стане само от изкопаеми горива или ядрени централи, които аз не съм фен на второто, но има страни, които нямат просто достъп до друго. Много против, много са по-вредни за природата, отколкото нормалните автомобили. И ще кажа нещо друго за нормалните автомобили. Не забравяйте, че нормалната кола, която и до момента карате, и вашето тяло са много подобни като производство на енергия. И двете са двигатели с вътрешно горене. И двете работят на принципа на окисляване на гориво, като отпадъчните продукти са въглероден двуокис и вода. Значи няма нужда да ви убеждавам, че водата за вас не е зелена. Не така. След като въглероден двуокис има за него измислим цели школи за дишане, как да се запази достатъчно въглероден двуокис, защото е толкова полезен за хората. Не знам колко от вас хора знаят, че въглероден двуокис е храната на растенията, заедно с азота. Така че в природата цикъл е следния. Това е още в една от първите статии на Рейпи. Има фотосинтеза, която събира въглероден двуокис и вода и създава въглехидрати, което е храна за нас. После ние взимаме тези въглехидрати и ги окисляваме обратно на въглероден двуокис и на вода. Този цикъл е нерушим. Тоест, колкото повече ние произвеждаме въглероден двуокис, толкова повече растителност има. Колкото повече намалявате въглеродния двуокис в природата, толкова повече ще намаляват и капацитета на тази природа да го използва. Значи, има една приказка на един индианец, на времето го питат, когато вече завладяват индианците и унищожават им селата и слага го там в една голяма къща, в един град, значи лукс, не знам какво, и го питат, добре, кой ще каже, не сме ли велики? Той казва, не, много сте тъпи. И що бе? Брато, на времето аз имах 20 жени, 1000 бизона. Вика, цялото племе, вика, ме уважаваше, вика. Като виках да отръгна, вика, из прерията, вика, враговете ми трепереха, вика, и се криеха, вика, под дупките си, вика. Живееха по 105 години, вика, моя баща, вика, на 120 почина. Само, вика, бял завоевател, не казваме бял, само завоевателя с тази идея, че трябва да почини природата на себе си, само такъв човек е достатъчно тъп да си въобрази, че може да има система по-добра от тази, която имахме, която природата ни е дала. Двигателите с вътрешно горене са много природен механизъм. Ние сме един от тях. И искам да ви кажа, че въпреки, че не ви се казва това директно, то вече се казва директно, аз ще изпратя и статията, че контекста на намаляването на въглеродния двуокис в природата, в момента върви темата за намаляване на практика на двигателите с вътрешно горене, но не се говори специфично за коли. Познаете това какво означава? На кого друг искат да намалят бройката? На нас. И въпреки, че това се отричаше като конспирация на теорията, в 2 големи английски вестника вече официално съобщиха, че дишането на хората е вредно за климата. Защо? Защото издишаме въглероден двуокис. Контекста на това цялото нещо е, че ако ще трябва да намаляваме въглеродния двуокис, а хората го произвеждат, и то доста повече от колите, иначе няма човек, няма проблем. Да. Нищо много под слънцето, да видим, ще се справим, да останем в аналоговия свят, въпреки че няма все пак проблем. нека ползват. Да. Могат да могат да кажем тези неща. Стоите в аналоговия свят и просто ако се стига до там, че ви се предлага някакво голямо удобство, но като в замяна на това вие трябва да речем да дадете изцяло някаква свобода в някаква сфера от живота си, тази сделка никога не си струва. Независимо какво ви се обещава. И между прочим, аз видим този аргумент с даже лекари за медицина. Аз казах, гледай сега, и за стреса в модерния свят. Щеше да си струва, може би, цялото това блъскане за пари и така нататък, ако медицината беше направена така, че тия години, които си ги изгуби, това здраве, което си го изгубил, да ти ги върне. Не може да го направи това нещо. Не само, че в момента не може да го направи. Не само, че не може, ами ние дегенерираме.
Така че при това положение, тази система, която ми стои отсреща и ми мънка за разни неща, че аз съм длъжен да направя, че имам дълг, нали, и че трябва еди какво си и така да се ограничавам и така нататък, докато други хора не се ограничават. Това цялото нещо просто трябва да минава през едно хода и излиза от другото. Нещо казали сте по телевизията, в огромното мнозинство от случаите се прави за ваш ущърб. Преди беше за тяхна полза, а сега е за тяхна полза на властоимащите и за ваш ущърб. Поговорка на баба ми, която мисля, че е стара българска поговорка. Не вярвай на нещо, което чуеш и само наполовина до това, което видиш. Казвам и до нови срещи. И така. Благодаря много, че ме покани. Да, надявам се следващия път да има още информация и да споделим още по-конкретни, нали, така, добри новини и евентуално, нали, какво може да се направи, ако много ни е нагънала системата. Да, добре. Окей, айде, чао, до нови срещи. До скоро, мерси.